14. Взряна в тялото на Хектор, което лежеше на пясъка, Хелън не можа да не си помисли. Избрах го за свой защитник, защото не можех да понеса там да лежи Лукас или Орион. Аз съм виновна. Предизвикателство. Изкрещя Лукас и плътният му глас прониза суматохата. Боговете се оттеглиха в плътна групичка да се посъветват. Как е възможно това? Попита Посейдон. Мисля, казахте, че лицето го е отвела в своя свят. Отведе го, отговори Хермес отбранително. Сигурно не го е направила. Чакайте, Зевс вдигна ръка да ги накара да замълчат, преди Хермес да успее да довърши. Хеката те първа трябва да реши. Лукас стигна периферията на арената и влезе с решителни крачки в кръга, без да бъде спрян от бариерата, задържала всички други отвън. Каквато и стара магия да служеше за проверка на пригодността на човек, отправящ предизвикателство, тя беше приела Лукас. Боговете си размениха объркани погледи. Хелън последва замаяно Лукас, без да я е грижа за реакцията на боговете. Знаеше защо за Лукас бе възможно да влезе в кръга. Просто не знаеше защо би искал да го направи. Нямаше никаква логика. Мат беше убил застъпника и сега от него се очакваше да я предизвика. Лукас, какво правиш? Попита тя, от страх дишането и се ускори. Той не отговори, дори не показа, че я е чул. Лукас е заместник на Хектор, Хелън. Негово право е да предизвика Мат, преди Мат да предизвика теб. Гласът на Джейсън пресекваше. Хелън го погледна. По лицето му обилно се лееха сълзи за брат му. Тя сграбчи ръката му и я стисна. Мога ли да ги спра? Прошепна тя. Не. Това означава да си втори по важност след един застъпник. Хелън знаеше, че е глупаво от нейна страна да не е осъзнавала това, но действително никога не й беше хрумвало, че, преди всичко, някой може да победи Хектор. И предполагаше, че ако това станеше, на нея се пада да се бие сама. Погледна умолително Орион и той сви безпомощно рамене. Вътре в кръга Лукас се бе навел над тялото на Хектор. Мат се отдръпна почтително назад, докато Лукас затваряше очите на мъртвия си брат. Хелън чу как Палас и Ариадна плачат от другата страна на арената. Тя също плачеше, но по-важна за нея от собствената и скръб беше вината, която виждаше в Лукас. Още една секунда, прошепна Лукас на тялото на Хектор. От него неочаквано се изтръгна ридание, сякаш избягало без негово позволение. Груб и гневен звук. Лукас вдигна Хектор и го отнесе при Орион и Джейсън, които чакаха до сами бариерата. Докато той предаваше тялото на Хектор, Анди си проби с сила път в плътния кръг, който очакваше да приеме падналия герой. Събуди се! Заповяда Анди с онази пленяваща нотка в гласа, която караше нервните окончания да се изопнат, готови да се подчинят. Той не помръдна. Бузите й се обляха в ярка червенина, когато съсредоточи всяка частичка от силата си. Казах, събуди се! Повтори тя, като го сграбчи за раменете и го разтърси. Гласът и на морска сирена отекна през дюните и водата. Пясък и пръски морска пяна подскочиха във въздуха, сякаш се опитваха да избягат от нея. Но Хектор все така не помръдваше. Когато Анди започна да крещи и да го нарича с всевъзможни обидни имена, задето я изоставил, Кастор беше този, който най-сетне влезе в кръга и я извлече от тялото на Хектор. Достатъчно. Той е мъртъв и дори ти не можеш да го събудиш, каза Кастор, опитвайки се да я накара да го чуе. Тя нямаше силата на потомка, но му се възпротиви за миг, преди да рухне. Ноел се появи, за да я прегърне, докато плачеше. Но макар да утешаваше Анди, очите й бяха приковани върху Лукас, който тепърва трябваше да се бие. Той бе пъхнал ръка в десния си джоб, пръстите му нервно опипваха нещо, което държеше там. Лък и стрела, извика Лукас на Джейсън. Удивен шепот се надигна сред зяпачите. Неколцина от боговете се разсмяха. Този не ни разочарова, каза Аполлон развълнувано на богинята в доспехи. Хелън предположи, че тя е Атина. Точно като миналия път е. Точно това ме безпокои, рязко отвърна Атина на Аполлон. Проницателните й очи бяха насочени към Лукас. Защо той не избра меч? Хелън попита Орион, пренебрегвайки боговете, докато се обзалагаха. Нямам представа, отговори Орион. Добре. Колко стрели получава той? Само една. Хелън рязко завъртя глава и се взря в Лукас, докато той стоеше спокойно в кръга. Тогава защо би избрал това оръжие? Няма никаква логика, настоя тя. Озадаченият поглед на Орион задълбочи страха й.
Хайде, Люк, Джейсън вдигна ръце в жест на раздразнение, сякаш не знаеше какво очаква Лукас от него. Лъки стрела, повтори отчетливо Лукас. Поруменял от гняв заради привидно самоубийствения избор на Лукас, Джейсън взе Лъки една единствена стрела от съндъка с оръжия, който чакаше в края на поле сражението. Опана лъка и се взря в дръжката на стрелата, за да ги провери, а после ги занесе на Лукас. Дори не носиш броня, каза му Джейсън с нисък рязък тон. Да се самоубиеш ли се опитваш? Веднага щом чу Джейсън да казва това, Хелън осъзна, че не беше взела предвид тази възможност. Ами ако на Лукас толкова му беше омръзнало от всичко, че искаше да умре? Лукас взе оръжията си, без да отговори на Джейсън и се отдалечи от периферията на ринга. Не се опита да каже нещо на баща си или майка си. Не прегърна Джейсън, нито произнесе прощална реч за това какво прави и защо. Дори не погледна Хелън, нито се опита да й даде да разбере, че всичко с него ще е наред. Просто взе оръжието си и се изправи срещу Мат, давайки знак, че е готов. Но Хелън не беше. Почакай, каза тя, гласът ти прозвуча глух и изострен от страх. Не искаш наистина да умреш, нали? Попита тя трескаво. Когато погледна към гърдите му, всичко, което видя, беше безчувствена, безжизнена маса от равни части скръп и примирение. Изглеждаше и, сякаш на него не му пука особено дали ще загине, или не. И това бе именно нещото, което можеше да го убие. Тя затича към невидимата бариера около арената, изпращайки оранжев огън, който премина през повърхността на куполообразната бариера. Дори и да можеше да намери начин да я пробие, знаеше, че е твърде късно. Всичко се случи сякаш на забавен кадър. Лукас вдигна лъка си, а Мат, меча си, преди Хелън да успее да изкрещи. Когато тя се хвърли към бариерата и бе принудена да спре за втори път, Мат се устреми напред. И двете му длани бяха обвити около ефеса на меча му, а ръцете му, вдигнати над едното рамо, вдигнал високо острието, за да посече Лукас с един мощен удар. Лукас пусна стрелата си. Мат спря рязко, с шокирано изражение. Стрелата стърчеше от лявата му ръка. От долната заоблена като пета част на лявата му ръка. Мат пусна меча си, а Лукас свали лъка. Взирайки се в ръката си за миг, Мат се усмихна и кимна. Не биваше да казвам това, отбеляза Мат, вдигайки поглед към Лукас, докато краката му се подгъваха и отслабваха. Не биваше да казвам на Хектор думата пета. Трябваше да знам, че ще се досетиш. Лукас пусна лъка си и пресрещна Мат, докато падаше, за да смекчи падането му. Почтително положи победения си враг на пясъка. Тя е твърде могъща, прошепна Мат, докато животът му гаснеше. Ще бъда там, за да я уравновесявам, обеща Лукас. По-лошо от Олимп, каза Мат с отслабващ глас. Те поне бяха 12. Ние не искаме да управляваме, Мат, каза му Лукас тихо, но напразно. Мат вече бе мъртъв. Лукас затвори очите му, точно както беше затворил тези на Хектор няколко минути по-рано. За миг единственият звук беше плачът на Ариадна. Тъмни сенки се простряха от Лукас като черна мъгла и Хелън чуахвания навсякъде около себе си, докато тълпата изплашено шепнеше думите повелител на сенките. Той се изправи и посочи с пръст Хелън. Не ме следвай, нареди. Тъмнината се надипли около него като плащ и го скри. Преди Хелън изобщо да успее да схване казаното от него, Лукас се устреми в небето и изчезна. Лукас се издигна нагоре в кипящите буреносни облаци, скрит в наметалото си от сенки. Познаваше Хелън достатъчно добре, за да знае, че като и заповяда да не го следва, я беше направил твърдо решена да стори точно това. Идеше му да се нарита. Би заложил единия си крак, че Хелън също притежава таланта на повелител на сенките и може да вижда през тъмнината, но беше почти сигурен, че още не се е научила да го използва. Това беше единственото предимство на Лукас и когато се обърна назад и се увери, че Хелън не го следва, той се насочи право към къщата й. От въздуха можеше да види, че къщата е чудодейно невредима, макар че вече от дни никой не се бе прибирал у дома. Синият на смолен брезент още покриваше прозореца на спалнята и от онзи път, когато Хелън, без да иска, беше хвърлила камък през него. Лукас се шмугна под брезента и влетя в стаята й. Тя беше студена и празна и уханието на Хелън навсякъде наоколо му причини болка. Отиде право при леглото й, все още измачкано и мръсно от онзи път, когато Орион и Хелън се бяха появили върху него, излизайки от подземния свят, като при това се приземиха върху Лукас.
Хвърляйки чершафите и завивките на пода, той легна върху голия дюшек. Пъхвайки ръка в десния преден джоб на джинсите си, измъкна последния от трите обола, които беше отмъкнал от Гети, и го пъхна под езика си. Затвори очи и ги отвори отново. Знаеш ли, преследването на любим човек до подземния свят никога не свършва добре, приятелю, въздъхна Морфей. Лукас се надигна и седна до бога на сънищата, извади обола изпод езика си и му го предложи. Моля те, примоли се той, подавайки заплащането на бога. Моля те, пусни ме поне да говоря с Хадес. О, толкова си благороден, изпухтя Морфей, като удари си ум рук една от копринените си възглавници, за да покаже точно колко е подразнен. Наистина ли си обмислил това? Мислиш ли, че Хелън би искала да го направиш? Разбира се, че не. Но това решение не го взима Хелън и да, премислил съм го, каза Лукас спокойно. За мен там горе вече няма нищо. Не разиграваше сцена на самосъжаление, това бе простата истина. След като Лукас беше отказал да я целуне във все свят, Хелън бе дала ясно да се разбере, че е избрала Орион, веднага щом се върнаха обратно на земята. Тя не можеше да свали ръце от него и Лукас можеше да вини само себе си. Надали можеше чисто сърдечно да очаква Хелън да му се врече във вярност, щом отказваше дори да я целуне. Винаги бе знаел, че Орион може да даде на Хелън онова, от което тя има нужда, и сега просто улесняваше нещата за нея и същевременно правеше себе си полезен. Анди наистина обичаше Хектор. Всички обичаха Хектор. Сега Лукас бе излишен товар, любовникът, на когото не бе позволено да обича. Тогава защо да не направи нещо добро с живота си? Просто искам да говоря с него, повтори Лукас. Добре, каза Морфей неохотно, като взе монетата му и се надигна от огромното си легло. Ще те заведа при дървото. Морфей поведе Лукас през множеството стаи на своя дворец на сънищата. Докато минаваха, невъзможно издължените, слаби, елфоподобни хора, които танцуваха в сияещите кръгове от гъби и преследваха ярките, дъгоцветни мехурчета, сякаш зовящи последвай ме, спряха да лудуват, за да се вгледат в тях. Лукас можеше да ги чуе как ахват, докато минаваше. Стори му се, че чу неколцина да прошепват, ръката на мрака, но не можеше да е сигурен. Отвън пред двореца прекосиха равнината, която граничеше с владенията на Хадес, и спряха в периферията на земята на Морфей. И двамата постояха за миг, загледани в дървото на кошмарите. Беше толкова голямо, че сякаш заемаше цели акри по протежение на границата между страната на сънищата и земята на мъртвите. Назъбените клони се разпериха, сякаш са милион пръсти от кост, които посягаха нагоре и се опитваха да издращят самата чернота от нощното небе. Застани под клоните, поде Морфей. И не поглеждай нагоре, довърши Лукас вместо него, спомняйки си последното си идване при дървото. Опитай се да не си навлечеш проклятие или захвърляне в тартар, или някоя друга подобна ужасия, става ли? Каза Морфей с истинска нежност. Благодаря ти, Морфей, отвърна Лукас искрено. Длъжник съм ти. И двамата с Хелън, Морфей махна лениво с ръка. Обърна се и си тръгна, избледнявайки в размазаното петно на дразнещите окото светлини. Лукас можеше да чуе как кошмарите се движат из клоните. Затаидах, когато чувство на лекота премина като тръпка през него. Застави се да мине под клоните, краката му замаршироваха напред с сковани малки крачки. Изпита студен страх, в отговор на кошмарите, които не го заплашваха по обичайния начин. Дървото знаеше, че той не се страхува от умирането или болката, както се беше страхувал последния път, когато стоеше под тези клони. Онези неща вече не бяха това, от което се страхуваше истински. Този път, вместо ногти и зъби, стържещи по кората, Лукас чуваше познати гласове да шепнат над него. Чу Мат. Чу Хектор. Чу Лелиус и Пандора. Чу как Хелън стене, кървя, отново и отново. Гласовете и силуетите на всички хора, които бе обичал и изгубил, висяха над него в клоните на дървото на кошмарите. Изненада се, че излъчването и тонът на гласа на Мат са му толкова познати след едва няколко кратки месеца приятелство. Но пък те бяха делили нещо много повече от маси за обяд и задачи за домашно. Бяха споделили последния миг от живота на Мат и тъй като Лукас беше този, който го отне, щеше да носи част от Мат със себе си завинаги. Хадес. Повика го Лукас, заставяйки се да надвика звука от кошмара, в който Хелън плачеше. Моля те, просто ме изслушай. Кошмарите замлъкнаха и изчезнаха.
Лука вдигна поглед и видя как Хадес върви към него. Спря от своята страна на границата. Това беше първият път, в който изобщо виждаше повелителя на мъртвите, и въпреки това, когато Хадес смъкна шлема на мрака и разкри лицето на Орион, Лукас не се изненада. Вече се бе досетил за връзката между Хадес и Орион. Това, което не очакваше, беше да види Хадес, обвит в сенки, точно като сенките, които Лукас създаваше. Докато се взираше, Хадес пъхна под мишница шлема, който го правеше невидим. Мога да ставам невидим, помисли си Лукас. Нещо прещрака в ума му. Беше толкова иронично, че му идваше да изкрещи. Здравей, сине, каза Хадес меко, потвърждавайки подозрението на Лукас. Как? Попита Лукас, макар да не беше сигурен, че иска да знае. Майка ми ли? Не, заяви Хадес твърдо. Имах дете с една жена от Тиванската династия преди много стотици години. Той замълча за миг, докато през лицето му премина разкаяно изражение, въпреки че това се беше случило толкова отдавна. Кръвта на един бог не се разрежда, ние сме безсмъртни и такива са и нашите. Ами, предполагам, че би могъл да ги наречеш нашите гени. Ти си мой и на Аполон, но виждам от теб повече от себе си, отколкото от него. Можеш ли да се стоплиш с мисъл? Не. Тази отличителна черта ти е от Аполон. Можеш да издържиш на всяка топлина, освен тази на Хелън. Тя може да стане по-гореща дори от слънцето. Забелязах, каза Лукас с лек печален смях. Но по-голямата част от талантите си ги имаш от мен. Сигурен съм, че намираш всичко това за обезпокоително. Ни най-малко, отвърна Лукас. Всъщност улеснява положението. Сякаш така е трябвало да бъде. Върви си у дома, сине, каза Хадес мило. Отсъствието ти предизвиква смут там, където той е най-ненужен. Как може някой да знае, че отсъствам? Попита Лукас, объркан. Мислех, че в подземния свят времето спира. Спира, освен ако не си с Морфа или с мен, в който случай времето минава както на Земята. Трябва да живеем във времето, за да въздействаме на животите. Лукас премисли бързо това и кимна. Или ще бъдете впримчени в един вечен момент, и никой няма да открие когото и да е от двама ви. Много добре, каза Хадес замислено. Дори Хелън не забеляза това, а тя е много умна. Усмихна се на Лукас, сякаш беше доволен от него, преди да продължи. Зная, че скърбиш за братовчет си, но не позволявам на хората да заменят себе си срещу починали любими близки. Сторя ли го, това би стоварило твърде много вина върху онези, които биха предпочели да живеят, вместо да се пожертват за мъртвите. Това ще навреди на повече хора от тези, на които ще помогне. Той дори звучеше като Орион, само дето маниерът му на говорене беше малко по-официален. И двамата хранеха съчувствие към другите, което Лукас уважаваше. Това е напълно логично, призна Лукас. И мисля, че си абсолютно прав. Но не съм дошъл тук, за да се разменя с Хектор. Дойдох тук, за да се сменя с теб. С мен. Повтори Хадес, изненадан за първи път от, предположи Лукас, цели хилядолетия. Знам, че не си избрал да бъдеш господар на мъртвите. Било ти е натрапено. Знам какво е чувството. Чувствам се, сякаш богините на съдбата се опитват да ме вкарат на сила в ролята на Посейдон. Но аз ще отхвърля тази съдба чрез собствената си свободна воля в полза на друга. Лукас пристъпи през границата и влезе в земята на Хадес, знаейки, че ако успее, може да не я напусне никога повече. Съживи Хектор, аз ще заема твоето място в подземния свят за остатъка от вечността. Хелън се взираше нагоре към Лукас, с лекота виждайки вътре в неговия облак от сенки. Знаеше, че може да го последва, но ако го сториш, щеше да е принудена да остави всички други незащитени. Орион и Джейсън бяха могъщи бойци, Дафна беше истинско чудовище, а Хелън бе наясно с достатъчно неща, за да подценява уменията на Кастор, но на страната на боговете имаше 20 пъти повече бойци, отколкото на нейната. Почти всички от римската династия и половината атинска се бяха присъединили към нея и Орион, но това все още не беше достатъчно, за да победят и стоте братовчеди и мирмидонците. Хелън знаеше, че ако си тръгне, нейната страна няма да има шанс. Искаме да отдадем почит на мъртъвците си, провикна се Кастор през арената, чийто пясък още беше покрит с петна от кръвта на Хектор. И на мат. Хелън почувства как очите й се наливат със сълзи, а гърдите й се стоплят от надигащи се ридания.
Двама души, които бе обичала силно, бяха мъртви. Не това беше планирала. Докато боговете се съвещаваха с предводителите на просто смъртната си армия, решителността й се затвърди и смрази готовите да потекат сълзи. Знаеше, че ако си позволи да се поддаде на скръпта, няма да бъде от полза на никого. Нека Анди плаче за Хектор, нека Ариадна плаче за Мат. Хелън вече не разполагаше с лукса да скърби. Не можем да ви откажем правото да подготвите мъртъвците си за погребение, извика в отговор Тантал на Кастор. Емоциите им осветяваха телата им отвътре като мечове, които някой остри върху скали. Но защитникът на тиранина е изчезнал. Тантал продължи с престорено невинен тон. Как можете да докажете, че не е избягал, защото е получил смъртоносна рана от нашия застъпник? Нелепо. Изкрещя Орион. Мат дори не докосна Лукас. Всички видяхме дуела. Хелън се извърна рязко и погледна майка си. Какво става? Попита шепнешком. В опасност си, отвърна Дафна рязко, но нямаше шанс да обясни по-подробно, преди Тантал да продължи. Защитникът на тиранина не е тук, за да докаже, че е невредим, Тантал мрачно поклати глава. Представете живия си застъпник или предайте тиранина. И кой ще ни застави да сторим това? Провикна се Орион в отговор. Боговете не могат да се бият с нас. Моята армия ще го стори, отвърна Тантал спокойно. Орион и ентуражът му от предани членове на Атинската династия връхлетяха като рояк, струпвайки се между Хелън и батальона на стоте братовчеди, които сякаш се материализираха от нищото около Тантал. Тиванската династия отива твърде далече. Изсъска някакъв роднина на Орион, когато Хелън не познаваше. Отново Тантал иска да заличи всяка друга династия, започвайки с Атра и Атина, каза друг, още по-дръзко. А когато сме мъртви, боговете ще му позволят да ограби нашите династии. Отново. Хелън почувства нечия рука на рамото си и хвърли поглед, за да види, че майка я дърпа назад в редиците. Внезапно и се стори, че брегът е пълен с стотици мъже. Откъде се бяха взели всичките? Зачуди се замаяно Хелън. Застани зад тях, каза Дафна на Хелън с нисък глас. Поток въоръжени римляни сякаш се устреми напред, за да застане при атиняните на страната на Орион. Назад, назад! Изръмжа Дафна в ухото на Хелън, докато влачеше дъщеря си далече от предните линии. Бесният наплив от мъже в доспехи събори Хелън на земята. Дафна се изправи над дъщеря си с ръце, върху които припукваха мълнии. Сухият, застоял мирис на изгорял озон полъхваше навсякъде около нея, а лютивият пламък накара надигащата се вълна от войници около тях да се отдръпне, докато Дафна помагаше на Хелън да се изправи на крака. Кастор. Извика отчаяно Дафна, търсейки познато лице и стълпите трупащи се войници. Подслон за наследницата на Атрей. Хелън обви ръце около обезумялата си майка и се извиси във въздуха, отнасяйки и двете далече от опасността на готовата да ги стъпче армия. «Можеш да ме носиш?» Попита Дафна, удивена. Аякс не можеше да ме носи, когато летеше. Усмихна се, изпитвайки тръпка на вълнение от усещането за летене, въпреки отчаяната ситуация. «Баща ми е можел да лети?» Попита Хелън, любопитна, че никой не й беше споменал това преди. О, да, можеше да лети. Гласът на Дафна звънна нестройно в ухото на Хелън. Баща ми може да лети. Попита Хелън отново, като направи така, че да се издигнат по-високо над струпващите се армии на брега. Да, повтори Дафна, все още смеейки се на въодушевяващото усещане за безтегловност, което Хелън и даваше. Хелън се присви при лъжата и усмивката на Дафна посърна. Сега си търсач на истината, нали? Попита Дафна примирено, сякаш знаеше, че вече е загубила. Да, прошепна Хелън. Меката като памук среда на нов облак лъхна с лека мъгла бузите на прегръщащите се майка и дъщеря. Пъстра слънчева светлина, нашарена от сенки, си проправи път през гъстите буреносни облаци, които Зевс бе призовал, и накара русата в еднаквите руси коси на Хелън и Дафна да се разстрои на мънички дъги. Два чифта кехлибарени очи се впиха едни в други, но синята мълния в белязания десен ирис на Хелън за искри, когато тя проговори. Аякс мой баща ли е? Попита Хелън с опасно монотонен глас, вече знаейки отговора, той беше точно пред нея вече от седмица, но едва сега беше сглобила парчетата в ума си. Аякс изглеждаше като Хектор, те бяха един и същи герой в голямата пиеса на богините на съдбата, разделени от едно поколение.
Орион беше казал на Хелън, че главните герои от Троя биват заместени с ново бебе, когато умрат. Хектор беше заменил Аякс, когато Аякс бе умрял. Но Хектор беше с една година по-възрастен от Хелън, значи Аякс трябваше да е бил мъртъв от година, преди Хелън да бъде зачената. Отговори ми, каза заплашително Хелън, имаше нужда да го чуе от Дафна. Не, отвърна Дафна, с глух глас. Баща ти е Джери. Хелън се зачуди дали ако пусне майка си от тази височина, тя ще оцелее. Дафна погледна надолу, сякаш знаеше какво си мисли Хелън. Дишането й се ускори от паника. Затова ли го упояваше? За да му попречиш да се събуди и да ми каже истината? Нямаше да ти отнеме дълго време да се досетиш, че съм те излъгала, ако говориш с него. Знаех, че не е трайно решение, но ми трябваха само още няколко дни, отговори Дафна без нотка на извинение в гласа. Носеха се на посоки по вятъра в продължение на няколко мига. Думите на Дафна се надбягваха в ума на Хелън, сякаш бяха твърде големи и твърде ужасни, за да спрат и да се отложат някъде. Кажи ми защо не бива да те убия. Гласът на Хелън бе напълно овладян. Защото не убих Джери, а можех, отвърна Дафна веднага. Длъжница си ми за това. Защо? Гласът на Хелън изневери и те се устремиха в небето. Защо излъга? Хелън. Сега трябва да слезем, каза Дафна нервно, като се вкопчи по-плътно в Хелън. Не ти е от полза да ме убиеш. Мисли ясно. Мисли ясно. Никога не си правила нищо, освен да ме нараняваш. Защо ми е да те оставя да живееш? Аз ти изпратих Орион. И защо направи това? Попита Хелън подозрително. Сигурна съм, че си имала причина, която е обслужвала твоите цели, а не моите. Дафна отвори уста да отговори и я затвори отново. Да не би току-що да си спомни, че вече не можеш да ме лъжеш и да реши да си държиш езика? Изпухтя Хелън. Точно така, отвърна Дафна с твърд поглед. А ако наистина искаш отговори от мен, ще трябва да се приземиш. Ако ме убиеш сега, никога няма да узнаеш. Няма да кажа и дума повече, докато не ме върнеш в къщата на Къстор. Добре, каза Хелън, с стиснати от омраза устни. Но не си мисли, че си в по-голяма безопасност на земята, отколкото тук горе. Хелън ги поведе с неудобно бързо темпо към къщата на семейство Делос и почувства как Дафна се гърчи в ръцете и от страх. Когато още бяха на 20 фута във въздуха, Хелън пусна Дафна и я остави да се стовари с трясък на моравата. Докато гледаше как майка й се претърколва на едното си рамо, за да не си счупи някой крак, Хелън осъзна, че се бе приземила точно на същото място първия път, когато Лукас я заведе да летят. Лукас, който не й беше братовчет. Всичко, през което бяха минали заедно, начинът, по който се бяха измъчвали и се бяха отблъсквали взаимно, се основаваше на една лъжа. Хелън се стовари в тревата само на сантиметри от Дафна, като остави голяма бръзда в задния двор на Ноел и обсипа Дафна с дъжд от пръст. Беше изпитвала такава омраза само към едно единствено друго същество и го бе изпратила в Тартар. Докато Дафна се мъчеше да стане от неравната земя, опитвайки се да се махне от побеснялата си дъщеря, Хелън я сграбчи за края на якето и я дръпна да се изправи, сякаш боравеше с кукла, а после я метна върху по-равен терен. Започвай да говориш, заповяда Хелън, докато вървеше бавно към майка си, която се мъчеше да се отдалечи от нея, придвижвайки се на ръце и колене. Искам да знам всичко. Хелън. Извика Къстор и секунда по-късно я държеше за ръцете и се опитваше да я дръпне назад. Какво се е случило? Попита той, задъхан от усилието да я овладее. Хелън можеше лесно да надвие Къстор, но още докато обмисляше да направи точно това, той проговори в ухото й. Не си струва, каза той с съчувствен тон. Каквото и да ти е направила, не си заслужава. Те искат да направим именно това, Хелън. Искат да се избием помежду си и тогава всичките им проблеми са решени. Помни това. Тя наистина помнеше. Беше се случило в няколко от животите, които можеше да си припомни. Най-ужасните примери горяха най-ярко. Помнеше, когато Артур, защитникът на боговете, се бе сражавал с племенника си Мордред, защитникът на Авалон. Двама велики мъже се раниха смъртоносно един друг и двамата загинаха в една и съща битка. Авалон се разтвори в мъглите, а Камелот рухна, изгасявайки двете най-ярки светлини в една епоха на мрак. Единствените победители от тази битка бяха боговете.
Хелън се отпусна и кимна, за да даде на Кастор да разбере, че нямаше да убие майка си. Той я пусна и тя се обърна, за да види, че Ноел се е присъединила към съпруга си. Какво става? Попита Ноел, като погледна опустошения двор. Моля те, влез вътре и се успокой. Тя излъга. Не съм дъщеря на Аякс. А на Джери, каза Хелън с механичен глас. Лукас и аз не сме братовчеди. Как така? Попита Ноел. Тя и Кастор си размениха объркани погледи. Лукас я чуда казва. Че всички сме семейство, прекъсна я Хелън, проумявайки как го беше направила Дафна. Точно това каза, дума по дума, пред Лукас. И технически е права. Всички богове имат родствена връзка, значи и ние също сме роднини, далечни. Тя млъкна и преглътна, за да смекчи усещането за задушаване в гърлото си. Аз съм тази, която каза на Лукас, че съм дъщеря на Аякс, когато с него бяхме насаме, а не тя. Хелън направи пауза, спомняйки си как едва не се беше отдала на Лукас в оранжерията, точно преди да му каже голямата лъжа на майка си. Спомни си как Лукас я беше целувал, сякаш можеше да я вдиша през кожата си. Как беше дърпал дрехите й, докато я насочваше толкова внимателно надолу към земята. Все още можеше да го почувства, да види формата на едрите му рамене над нея и знаеше, че моментът, когато го бе отблъснала от себе си, беше моментът, решил целия й живот. Лукас. Дома ти. Имението, за което бе платила милион пъти, но в което още не беше живяла. На нея и Лукас им беше предопределено да бъдат заедно. Трябваше да са заедно тази нощ, но вместо това тя беше отблъснала най-големия дар в живота си заради майка си. Омразата я порази като спазъм и Хелън се зарея някъде между гаденето и болката. Вярвах го, затова Лукас чу истината, въпреки че това е лъжа. Тя довърши с нисък глас, опитвайки се да овладее почти физическата нужда да удари майка си с юмрук. Баща ми някога ми причиняваше това, призна Кастор, сякаш разбираше какво чувства Хелън. Караше ме да повярвам на някоя лъжа, после ме изпращаше да кажа на Тантал, така че всичко, което брат ми чуваше, беше истината, истината, както я разбирах аз. Това е единственият начин да заблудиш един търсач на истината. Да направиш хората, които ти имат най-голямо доверие, на глупаци. Аякс ми каза, че Парис имал навика да прави това с всички ви, за да избегне таланта на Тантал, прошепна Дафна. Откъде мислиш, че взех идеята? Тя и Кастор се спогледаха, припомняйки си нещо, което явно и двамата помнеха. Е, свършиха ти будалите, майко, каза Хелън язвително. Ставай. Хелън, каза Кастор, опитвайки се да й напомни да запази спокойствие. Хелън не му обърна внимание и задържа растящата си ярост, съсредоточена върху майка си. Стани и ми кажи защо ми причини това. Дафна вдигна поглед към нея, но преди Хелън да успее да получи отговор, всички чуха суматоха и раздвижване, които идваха от вътрешността на къщата на Делос, ахвания и викове. Всички, влизайте тук вътре. Изкрещя Джейсън към тях. Той е жив. Хектор е жив. Не може да бъде, каза Дафна, като скочи. Всички изтичаха вътре. Хектор беше положен върху кухненската маса, доспехите и по-голямата част от дрехите му бяха свалени. Около него имаше купи с окървавена вода, а до него лежеше гъба, покрита с червени петна. Джейсън вече беше започнал да почиства брат си в подготовка за погребалната клада. Но Хектор определено не беше мъртъв. Вече не. Беше блед и отпаднал от загубата на кръв. Устните му бяха сини, а ръцете му се тресяха ужасно, когато се надигна до седнало положение и се вкопчи в раменете на Джейсън, опитвайки се да заговори. Нещо издрънча по зъбите му и като направи гримаса, той изплю златна монета. Оболът, който баща му беше сложил под езика му, за да плати на лоткара. Хектор си даде един миг, за да се взре в яркия диск в ръката си, съзерцавайки това, което при потомците беше еквивалентът на собствения му надгробен камък. Е, това се казва изненада, промърмори той. Даде обола на Анди. За по-късно, каза и дрезгаво, с слаб глас. Много, много по-късно. Не го прави пак, сгълча го тя. Радостта разкрасяваше подпухналото й, покрито с следи от сълзи лице. Правилно. Цялото тяло на Хектор внезапно потрепери, докато се опитваше да остане седнал. Трябва му кръв, каза Джейсън, разтревожен, докато подкрепеше брат си и го слагаше да легне отново на масата. Джейсън повдигна длани и те засияха.
Постави ръце над Хектор и започна да го изцелява, но Хектор го спря. Чакай, Джейс, каза Хектор с глас, съвсем малко по-висок от шепот. Още не ме пращай в безсъзнание. Къде е Хелън? Тук съм, Хелън пристъпи напред от мястото си зад Ноел, за да може Хектор да я види. Какво има? Иди в подземния свят. Сега. Опитай се да разубедиш Хадес, каза той. Слабият му глас стана настойчив. За кое? Попита тя. За размяната. Не позволявай Люк да остане там долу заради мен, той сграбчи ръката и я разтърси, сякаш за да я събуди. Люк е разменил себе си. Невъзможно. Изпищя Дафна, стряскайки всички с ожесточеността си. Хадес не позволява на хората да се разменят един за друг. Опитвах дозина пъти. Люк не се е разменил с мен, изрече задавено Хектор. Очите му се завъртяха в орбитите от усилието да остане в съзнание. Ше-те-те-те, не дай, Ноел пристъпи напред да положи успокояващо ръка върху рамото на Хектор. Джейсън, изпрати го в безсъзнание, преди да се убие отново. Разменил се е с Хадес, каза Хектор, говорейки едновременно с Ноел. Дръпна Хелън за ръката, докато лицето й вече беше само на сантиметри от неговото. Лука се заел мястото на Хадес като повелител на мъртвите. 15. Хелън знаеше, че майка й многократно изрича нещо, но на обърканият й ум отне един миг да го разбере наистина. Трябваше да е Орион, продължаваше да си мърмори Дафна. Когато очите й срещнаха тези на Хелън, сякаш се опитваше да обясни постъпката си, изглеждаше, сякаш бе готова да рухне. Искам да кажа, Орион е Хадес. Изглеждат съвсем еднакво, нали? Орион е единственият, освен теб, който може да посещава подземния свят. Той е земетрасец и може да превърне всички градове на просто смъртните в руини, затова си мислех, че той е тиранинът, всички мислехме. Всички мислехме, че се предполага тиранинът да замести Хадес. Всички знаци сочеха натам. Винаги се е предполагало, че ще е Орион. Сякаш призован от Дафна, повтаряща многократно името му, Орион се появи на кухненската врата с Касандра до него. Кастор, каза Орион, като влезе забързано. Боговете настояват да представим Лукас, или Тантал ще изпрати армията си срещу нас. А мирмидонците искат да убият Хелън със или без предводителството на Мат. Знам, че си в траур, всички сме, но имам нужда от теб на предните линии. Той е жив. Извика Касандра, преди баща й да успее да отговори, и изтича при Хектор. Дръпни се назад, Кас, каза Джейсън предупредително, докато ръцете му сияеха в синьо. Остави ме да работя по него. Как? Попита Орион, с поглед, прикован към гърдите на Хектор, които видимо се повдигаха и спускаха, докато той си поемаше дъх. Сърцето му беше разсечено на две. Беше мъртъв. Размяна, отговори Ноел. Беше толкова раздвоена между това да се чувства щастлива, че Хектор е жив и съкрушена от онова, което Лукас бе сторил, че не можа да довърши. Лукас се съгласил да заеме мястото на Хадес в подземния свят, за да върне Хектор обратно, довърши Анди вместо нея. Защо? Попита Касандра с умолително изражение. Нима мисли, че го обичаме по-малко, отколкото обичаме Хектор? Орион погледна Хелън. Направил го е, защото мисли, че сме заедно. Лукас мисли, че ние. Знам, прошепна Хелън, опитвайки се отчаяно да измисли изход от положението. Трябва да сляза и да му кажа, че не е вярно. Хелън, толкова съжалявам, каза Дафна, с очи, разширени от паника. Трябва да ми повярваш. Ако знаех, че ще бъде Лукас, щях да оставя двама ви на мира. Трябва да обясниш това на Лукас, да го накараш да разбере, че въпросът не е бил в това, че не го харесвам. Моля те. За какво говориш? Попита Хелън с чувство на прималяване в стомаха. Майко, какво си направила? Затова излъгах, каза тя бързо и тихо, сякаш се опитваше да профучи по край въпроса. Ако Орион щеше да стане новият повелител на мъртвите, защо не би искал да върне живота на бащата на единствената си истинска любов? Какво? Каза Хелън, объркана. Вече дозина пъти едва не умрях. Всеки път, щом слизах до река Стикс, умолявах Хадес, но защо му е да ме слуша? Единствената ми надежда беше пророчеството, което гласеше, че ще дойде потомък да го замести, каза тя с отчаяна светлина в очите. Кой друг можеше да е бил, освен Орион? Те Орион е двойник на Хадес. Тя огледа умолително всички. А ако заместех Хадес?
Попита Орион с ужасено изражение на лицето. Все така щеше да трябва да ми дадеш каквото искам, а макар че държиш на мен, нямаше гаранция. Трябваше да се запитам, какво би накарало мен да направя всичко. Любовта, очевидно. Ако се влюбеше в някое момиче, а това момиче мислеше, че е загубило баща си, защо да не възкресиш баща й? Хелън потръпна, сякаш някой ходеше по гроба й. Не се предполагаше тя да се влюби в Лукас, Дафна се обърна ожесточено срещу Хелън и противно на логиката обвинително насочи пръст към нея. Трябваше да срещнеш първо Орион и да се влюбиш в него. Щеше да е съвършено. Ти щеше да имаш Орион, аз щях да получа Аякс и никой нямаше да пострада. Опитах се да те държа далече от Лукас. Опитах се да те махна от острова в мига, щом видях връзката, която имахте двамата. Хелън помнеше. Когато семейство Делос се преместиха в Нантъкет, майка й, преобразена като по-възрастна жена, многократно се беше опитала да я отвлече, за да я отведе от тях. Дафна беше казала на Хелън, че това било, за да я предпази от семейство Делос, така че да не я убият, но майка й винаги бе знаела, че Хелън носи пояса на Афродита и е неуязвима за оръжия. Знаеше също и че Хелън е по-силна от всички тях, взети заедно, и не е нужно да бъде спасявана. Истинската цел на Дафна бе да се опита да държи Хелън далече от Лукас. Планирах да срещнеш първо Орион. Мислех си, че имам повече време, ти дори още нямаше 17, а единственото момче, което някога бе целувала, беше Мат. Мислех си, че имам повече време, повтори тя, сякаш именно за това съжаляваше най-много. Хелън наполовина рухна, наполовина седна на пейката, която бе избутена назад от кухненската маса, и заби поглед в пода. От кога ме наблюдаваш? Попита тя, замаяна. През целия ти живот. Винаги с различно лице, но никога не съм те оставила задълго, Хелън. Дафна падна на колене пред дъщеря си и хвана ръцете й. Един ден бях туристката, която поиска да те снима, друг ден – клиентката в новинарския магазин, която си побъбри с теб, задавайки въпроси за деня ти в училище. Веднъж бях дори ученичката, дошла на разменни начала за един месец. Помниш ли Ингрид? Научи всички клюки, а после изчезна. Това бях все аз. Никога не съм те оставила задълго. Пред очите на Хелън светкавично се мярнаха лица. Десетки хора, които бяха подхващали разговори с нея през годините, сега до един бяха за нея Дафна, и тя изпита зловещото чувство, че по-голямата част от живота й е била режисирана. Вдигна поглед към Орион и видя същото слисано изражение на лицето му. Но въпреки шока Хелън си даваше сметка, че Дафна не е била толкова далече от целта. Орион беше единственият, с когото Хелън наистина бе обмислила да бъде, ако не се броеше Лукас. И знаеше, че Орион би направил всичко за нея, дори да възкреси мъртвия баща, когато тя никога не бе имала шанс да опознае, ако имаше власт да го стори. Планът на майка й, колкото и безумен да изглеждаше, може би щеше наистина да проработи. С изключение на факта, че не проработи, а междувременно бе разбил сърцата на всички тях. Ти си луда, прошепна Хелън. Не. Само готова да направя всичко за мъжа, когато обичам. Хелън видя как Анди, Ноел и Касандра до една се сепнаха при това признание, сякаш беше твърде съкровено и неудобно. Значи в такъв случай всички имаме нещо общо, каза Хелън спокойно, докато се изправяше. Погледна Орион. Лукас се беше разменил, но размяната не беше честна, защото го бяха изиграли. Към кого можеше да се обърне тя, ако искаше да възрази на размяната? Кой щеше изобщо да изслуша молбата и в подземния свят? Дойде и една идея, само се надяваше, че ще се получи. Стой плътно до Касандра, каза тя на Орион. Дори ако богините на съдбата могат да ме виждат в подземния свят, няма да могат да говорят чрез нея и може би мога да се справя с това. Той кимна разбиращо. Помоли Лукас да ми даде Аякс. Моля те, Хелън. Умолявам те. Изхълца Дафна, като сграбчи Хелън за ръката. Всичките й планове бяха провалени, но тя все още се опитваше да си го върне. Хелън се запита дали самата тя щеше да се държи различно, ако ставаше дума за Лукас. Можеше само да се надява, че щеше, но се съмняваше. Грубо издърпа ръка от майка си и изчезна в облаче от въздух, толкова студен, че остави кръгче скреж върху кухненския пот на Ноел. Бодливата кора от скреж едва бе започнала да се топи, когато Дафна осъзна какво трябваше да направи и се втурна към кухненската врата. Къде отиваш?
попита настойчиво Орион, като й препречи пътя, за да я спре. Да разбера какво става в другия лагер и да се опитам да откупя на Хелън малко време, за да си върне Лукас. Тя се промъкна покрай него, за да изтича навън. Чука Стор да казва, нека върви и продължи безпрепятствено към брега. Докато тичаше към предните линии, промени външността си, за да се прикрие. Спомняйки си, че на страната на Тантали има мирмидонци, промени и миризмата на тялото си. Превали билото на високо възвишение и погледна надолу да проучи ситуацията. Твърде много хора се трупаха на брега, стотици мъже и жени. Когато погледна по-внимателно, Дафна осъзна, че към строя се присъединяват не само потомци. Обикновени просто смъртни се стичаха от центъра на града и от всевъзможни плавателни съдове, събиращи се по водата, за да попълнят редиците на боговете. Някои от войниците на боговете дори започваха да нападат в фланг войниците на Орион на юг и на запад. Нататък по водата Дафна видя всевъзможни плавателни съдове да пристигат на брега. Яхти, рибарски лодки, дори малки гребни лодки се присъединяваха към Тантал, за да се бият на страната на Олимп. Разбира се, повечето нови завербувани войници бяха напълно смъртни, и десетки от тях можеха лесно да бъдат покосени от шепа потомци в доспехи, но загубата на живот щеше да бъде зашеметяваща. Защо един обикновен просто смъртен дори би помислил да се бие в тази война? Не звучеше смислено. Дафна се приближи и забеляза, че всички просто смъртни се движат сковано и неестествено. Когато дойде още по-близо, видя отворени очи и мъртвешки изражения по лицата на всички. Дафна се присви от ужас. Сякаш всички бяха зомбита. Или хипнотизирани. Хипноз, промърмори Дафна на себе си. Хипноз, богът на подобното на транс състояние, в което хората можеха да бъдат лесно контролирани, очевидно сътрудничеше на олимпийците. Не я изненада, че олимпийците караха малките богове като хипноз да помагат на 12-те. Малките богове не можеха да се бият с просто смъртните и да ги убиват, но все пак можеха да използват талантите си, за да помогнат на Олимп да спечели. Сега, когато Олимп беше отворен, на малките богове щеше да им се наложи да си имат работа с олимпийците до края на вечността, освен ако Хелън не успееше да ги прати всичките в Тартар. Хелън беше успяла да го направи с Арес, но Дафна можеше да види, че малките богове не бяха толкова сигурни, че може да го постигне с Зевс. Презастраховаха се, подкрепяйки Олимп. Армията от хипнотизирани човеци, пристигаща по суша и по море, беше само началото. Дафна прехвърли през мислите си всички различни маловажни божества и разбра, че още по-големи ужаси очакваха верните защитници на Хелън. На света бяха останали истински чудовища. Дафна беше виждала някой от тях през живота си и знаеше, че Зевс не би се поколебал да ги пусне на свобода. Тя изтича с спринт по край хипнотизираните тълпи, движейки се толкова бързо, че замаяните им очи не можеха да я видят дори посред бял ден. Трябваше да узнае дали боговете планират война с митични измерения, и ако беше така, трябваше да намери начин или да я забави, или поне да предупреди Хелън за онова, което се задаваше. Променяйки лицето си, за да заприлича на една от стоте братовчеди, Дафна закрачи през скоростно разрастващия се лагер, търсейки из палатките възможно най-бързо единствените хора, от които можеше да поиска информация. Най-накрая чу познатия глас, който търсеше, и се втурна към него. Боговете са невероятно доволни, че и Хектор, и Мат са мъртви, каза Клеър с глас, натежал от горчивина. Дафна се промъкна по-близо до палатката и се заслуша. Те искат това. Искат да се избиваме помежду си, докато всички сме мъртви, подсмъркна Ариадна. Това не може да е правилно. Мат не може да е знаел за тази част. Сякаш на боговете им доставя удоволствие да гледат как хора, които се обичат, се бият помежду си до смърт. Всичко това е погрешно. Трябва да вървим, Ари. Веднага, прошепна Клеър уплашено. Мат беше заблуден от боговете. И ние също. Дафна беше чула достатъчно. Влезе забързано през предното платнище на палатката и видя двете момичета да я гледат удивени. Остави лицето си да си върне истинския вид. Мога да измъкна Клеър от тук, каза тя бързо, когато и двете ахнаха, щом разкри самоличността си. Дафна пренебрегва протестите им и заговори, без да ги слуша, за тях Клеър е само една просто смъртна, а не заплаха. Но, Ариадна, съжалявам. Ти си лечител, което те прави прекалено ценна. Не могат да си позволят да те оставят да заемеш страната на Хелън, затова трябва да останеш тук.
Защо трябва да ти имаме доверие? Попита Клеър с отвратено изражение на лицето. Ти упояваше господин Хамилтън. О, точно така, забравих. Защото никоя от вас никога не е предавала хората, които обичате. Студените думи на Дафна накараха Клеър и Ариадна да се отдръпнат. Не е така, каза Ариадна приглушено. Дафна я пренебрегна, знаейки, че всичко, което Ариадна кажеше от този момент нататък, щеше да е само оправдание за поведението й, а не разрешение на проблема. Какво научихте, за да подпомогнете каузата на Хелън, откакто се присъединихте към грешната страна? Попита Дафна нетърпеливо. Клеър и Ариадна се спогледаха, съвещавайки се с поглед. Клеър проговори първа. Много, призна тя. Но не мисля, че би трябвало да ти казвам нещо от това. Не бих очаквала да ми се довериш, Клеър. Но ако те заведа при Орион, би ли казала на него какво си научила? Дафна протегна печално ръце. Да, Клеър кимна решително с глава. Ариадна. Не се безпокой за мен, Клеър. Баща ми е тук с мен. Кажи на Джейсън. Ариадна направи пауза, когато в очите й отново избиха сълзи. Не знам. Измисли нещо вместо мен. Добре, отвърна Клеър с съкрушено свиване на рамене. Но се съмнявам, че ще ме изслуша отново някога. Двете момичета се прегърнаха, шепнейки си насърчителни думи, а после Клеър се обърна и погледна спокойно Дафна, толкова решителна, колкото я помнеше Дафна от бебе. Имаш ли нужда да направя нещо, за да придам убедителност на тази история? Попита. Само изглеждай като пленница, отвърна Дафна, като сграбчи Клеър за врата и я изблъска грубо от палатката. Дафна мигновено промени лицето си, за да заприлича на едно от момичетата от римската династия, една от малцината от династията, обърнали се срещу Орион, спомни си тя, и разигра малко представление, за да покаже, че е взела Клеър за заложник, докато я влачеше през лагера. Мирмидонците забелязаха веднага, както винаги. Защо я тормозиш? Попита онзи, когато наричаха Теламон. Тя беше вярна на господаря ми чак до края. Чак до края и само до там, изглежда. След смъртта на вашия господар сърцето й показва признаци на съмнение, отговори Дафна, вторачена в гърдите на Клеър, сякаш притежаваше таланта на римската династия да отгатва емоциите. Попитайте когото и да е друг от римската династия. Това момиче изпитва съмнение. Вече не е отдадена на мисията да убие тиранина. Тогава трябва да умре, Теламон тъжно кимна с глава. Клеър потрепери под ръцете на Дафна, но не се опита да избяга. Дафна често си бе пожелавала да има дъщеря, която не й напомняше толкова много за нея самата. Клеър беше всичко, което едно момиче би трябвало да бъде. Умна, силна, смела и нямаше проклетото лице. Това не е необходимо, отвърна Дафна равнодушно, придърпвайки Клеър плътно към себе си, така че мирмидонецът изобщо да не си въобразява, че би могъл да я отвлече. Тя още е от полза. Просто ще я отведа при хипноз и ще го накарам да промени ума й. Теламон скептично хвърли поглед надолу към Клеър. Всичко, което видя, бе едно клещаво просто смъртно момиче, което дори един не твърде силен потомък с лекота би могъл да прекърши надве. Цял живот е била най-добрата приятелка на тиранина, каза Дафна изкусително. Може би знае плана на врага. Изражението на Теламон се промени и той даде съгласието си с кимване. Заведи я при хипноз тогава, каза. Той е на Кея, където спират фериботите, в центъра на града, вербува просто смъртните от континенталната част, щом пристигнат. Дафна и Клеър забързаха през лагера. Той беше набъбнал до изключителни размери. Клеър се огледа наоколо, зашеметена от рязкото увеличаване на обитателите. Навсякъде надолу по брега бяха изникнали палатки. Звуците на звънтящи доспехи и мирисът на лагерни огньове висяха в мъгливия морски въздух. Буреносните облаци на Зевс затъмняваха следобедното небе, а Посейдон караше океана да кипи, изпращайки гневни вълни, които се разбиваха в пясъка. Но са минали само няколко часа, промърмори Клеър, удивена. Те са богове, Клеър. Вършат нещата бързо. Клеър проточи шия и загледа как един от хипнотизираните наемници минава покрай тях с празни очи. Познавам го, прошепна тя трескаво, като почти посочи облеченото изцяло в кожа момче. В горните класове на моята гимназия е. Е, ако оживее, съмнявам се, че ще помни нещо от това. Дафна застави Клеър да продължи да върви, както би направила с истински пленник.
Родителите ми, каза Клеър си стънял глас. Най-добрият начин да ги предпазим сега е да помогнем на Хелън, каза Дафна. Исках да спра това, Клеър посочи към растящата армия. Знам, отвърна Дафна, като я накара да замълчи с леко разтърсване. Край тях се стрелна Хермес с очи и уши, отворени за информация, която можеше да занесе на Зевс. За момент погледът му се спря върху Клеър, но той извърна очи и профуча по край тях. Дафна и Клеър стигнаха ничията земя между двата лагера и се хвърлиха в спринт към палатката на Орион. На половината път до там небето притъмня като сянка, минаваща през слънцето. Дафна вдигна поглед и видя бурята от мирмидонски стрели, описващи високи дъги, за да оцелят мишена в небето. Мърдай, мърдай, мърдай! Излая Дафна на Клеър, пришпорвайки я напред. Стрелите достигнаха най-високата си точка и започнаха смъртоносно падане обратно към земята. Когато се спусна под земята, Хелън очакваше да се озове на някое от многобройните места в подземния свят, които и бяха станали познати. Очакваше да се появи на безкрайния бряг, който никога не водеше до океан или в костницата на ледените гиганти, където Цербер преследваше нея и Орион, или дори в зловещите поля на Асфодел, където гладните призраци се хранеха с белите цветове на асфоделите. Вместо това обаче се озова в голяма зала, която не беше виждала никога преди. Черни мраморни подове, украсени с дорийски колони, се простираха нататък като тъмна, вкаменена гора, стигаща нагоре и назад до привидно безкрайно пространство. Гигантски месингови мангали, два пъти по-високи от нея, потрепваха с златистия огън на чисто горящо масло, ароматизирано с жасмин и амбра. Въздухът бе сух като в пустиня. Скъпоценни камъни, инкрустирани в декоративните бразди на всяка колона, поемаха светлината. Пречупваха я около Хелън, така че накъдето и да погледнеше, имаше миниатюрни дъги, нощни дъги, създадени без слънце и без дъжд. Бе имало и един друг път, когато Хелън беше виждала въздуха да искри така навсякъде около нея. Беше когато Лукас я направи невидима. Лукас! Извика Хелън, гласът ѝ се разлетя на късчета надолу по множеството проходи от колони, в това, което, тя можеше само да предполага, беше дворецът на Хадес. Тук съм, отговори Лукас. Хелън затича към гласа му. Обувките удряха силно по земята, звукът отекваше звънко във всички посоки през вкаменената гора от колони. Стигна началото на залата и спря с буксуване пред огромен бял мраморен трон върху надигнат подиум. Бе изделан така, че да изглежда като стотици скелети, сгърчени в агония да поддържат човека, завладял трона. Тя спря. Лукас седеше на трона на смъртта, черни сенки се стичаха от него като капки катран. Хелън потърси сърцето му и видя единствено тъмнина. О, Лукас, каза тя, с глас, висок и пресеклив от неверие. Какво си направил? Единственото полезно нещо, което ми оставаше да направя. Обикновено си прав, тя сви и умруци в пристъп на безсилие. Този път обаче толкова много грешиш. Хектор е този, от когото всички имат нужда в живота си. Не аз. Аз се нуждая от теб. Имаш си Орион. Нямам Орион. Ние сме просто приятели. Хелън. Той въздъхна уморено, сякаш не искаше да чува това. Знам, че господарят на мъртвите трябва да е способен да съди сърцата. Тогава съди моето, тя пристъпи решително напред и се изкачи по стъпалата, които водеха до трона му. Погледни ме, Лукас. Лъжа ли? Той се вгледа изучаващо в нея, когато тя се приближи и в очите му започна да се прокрадва съмнение. Не съм Орион, продължи Хелън, като изкачваше бавно стъпалата към трона му. Никога не съм била истински с него и сега съм сигурна, че никога няма да бъда, и знаеш ли защо? Защото ми е невъзможно да обичам някого така, както обичам теб, а наистина опитах Орион. Сигурен съм, че си опитала, каза Лукас, опитвайки се да прозвучи осъдително, но в гласа му имаше нотка на смях. Не се получи. Сякаш имам вградено възпиращо устройство в главата. Не мога дори да флиртувам с друго момче, без да чуя този глупав глас, който ми казва, че съм идиотка и прецаквам всичко. Хелън изкачи още няколко стъпала и цялата шеговитост изчезна от тона й. Ти си единственият, когото някога ще обичам. Единственият, когото съм способна да обичам напълно. Ти си предопределен за мен. Той извърна поглед и преглътна. Значи се обичаме. И какво? Това не променя факта, че не можем да бъдем заедно.
Гласът му звучеше убедително, но още докато говореше, колебливото изражение на лицето му започна да се задълбочава, сякаш вече не вярваше истински онова, което изричаше. Сякаш не разбираше напълно защо не можеха да бъдат заедно. Хелън изкачи с усилие последните няколко стъпала. Тежестта на това, което се готвеше да му каже, внезапно я притисна, забавяйки крачките й. Знаеше какво е чувството сърцето й да е разбито. Лука си бе причинил това веднъж. Не беше толкова просто и прямо, като едно единствено пробождане, толкова болезнено, че ти се иска просто да те убие, по дяволите. Това, което чувстваше сега, бе толкова остро и мъчително, че накъдето и да обръщаше мислено ситуацията, намираше нов начин да бъде наранена. Прекоси подиума до мястото, където Лукас седеше на трона си и се покатери в скута му. Той се вцепени от изненада, когато тя се отпусна, облягайки се на него, но беше толкова смутен от тъгата й, че инстинктивно я притегли към себе си. Тя не можеше да се застави да го изрече гласно, затова обви ръце около врата му, приближи устни до ухото му и му прошепна цялата истина. Хелън почувства как по кожата му избиват тръпки от вълнение, докато му разказваше за отчаяния план на Дафна да възкреси Аякс от мъртвите. Не беше съвсем сигурна какво е казала. Просто остави цялата ужасна бъркотия да се излее като водопад от устата и да се влее в ухото му. Няколко пъти почувства как той се присвива ужасено и дъхът излиза бързо от гърдите му, слисан, когато осъзнаеше някое ново разкритие. Накрая, когато тя започна да говори за поведението си към Дафна на брега и изрече думата щит, Лукас се дръпна назад и допря пръст до устните й. «Не ми казвай нищо повече», прошепна той. Разбра, че когато тя се отделеше от Орион, всяка надежда да спаси плана си за победа над боговете беше в опасност. Дори не си го мисли тук. Трябва да се върнеш незабавно при Орион. Никъде не отивам без теб. Трябва да се върнеш, Хелън, каза той твърдо, но вместо да я отблъсне, само я прегърна по-здраво. Аз трябва да остана тук. Дадох клетва. Той изрече задавено думата, осъзнавайки чудовищността на грешката си. Но, Лукас, боговете използват отсъствието ти, за да твърдят, че си мъртъв и че всъщност не си спечелил двубоя. Тук не става въпрос само за теб и мен. Трябва да се върнеш и да се покажеш на боговете или те ще изпратят армията на Тантал срещу нас. Малкият ми брат ще изпрати армията си срещу вас, каквото и да направите, племеннице. Ако Лукас се върне на бойното поле и докаже, че е жив, Зевс просто ще намери друг повод да атакува, изрече печалният глас на Хадес. Хелън се надигна от скута на Лукас и двамата застанаха един до друг, хванати за ръце, докато Хадес се приближаваше от стълбите. Ти знаеш ли? Хелън попита Хадес. За Дафна. Знаеш ли какво прави тя? Виждам много, но не виждам всичко, Хадес поклати глава. Никое създание не е всезнаещо. Дори богините на съдбата могат да бъдат блокирани от Немезида. Имам нужда от него, прошепна тя, като стисна ръката на Лукас. И аз му го казах няколко пъти, но той не желаеше да ме слуша, отвърна Хадес, като извърна поглед. Независимо колко много съчувствам и на двама ви, не мога да го освободя. Той даде клетва, такава, която обвързва и мен. Не е имал право да даде такава клетва. Той не е годен за твой наследник. Хелън се отдели от Лукас и повиши глас, призоваваме в мен и дите да бъдат свидетелки на твърдението ми. Лукас не е годен да управлява мъртвите. Умно момиче, каза Хадес с замислен тон, сякаш тактиката на Хелън не му беше хрумнала. Когато трите момичета, които някога бяха в урните, се плъзнаха от тъмнината зад трона, Хадес се усмихна на Хелън сякаш се гордееше с нея. Трите бивши фурии, сега познати като евменидите или милостивите, бяха като свръхестествени адвокати на защитата за подземния свят и бяха много задължени на Хелън. Евменидите се подредиха вдясно от трона на Лукас, докато Хадес застана вляво. Най-малката се усмихна на Хелън, която се усмихна в отговор, устоявайки на порива да й помаха приятелски. Най-малката придаде на лицето си напълно неподвижно изражение и извърна очи. Евменидите може и да дължаха на Хелън освобождаването си от страданията, които понасяха в ролята си на фури, но сега Хелън виждаше, че щяха да направят каквото е правилно, независимо от какво имаше нужда тя. Нека мъртвите влязат и отсъдят, изрекоха евменидите като една.
Във въздуха се понесоха призрачни въздишки, когато невидими присъствия се притиснаха към Хелън и Лукас, насочвайки ги в една и в друга посока, докато минаваха. След броени мигове залата се напълни с стотици, после хиляди, после милиарди мъртви души, струпани чак до непрогледната тъмнина на тавана и изтикани в най-далечния ъгъл. Нека бъдат оповестени качествата на кандидата, каза водачката на евменидите, като излезе и махна с бледа ръка в посоката на Лукас. Преди всичко, той е интелигентен. Доказателство за това, той е единственият молител, който предлага на повелителя на мъртвите именно това, което той желае, като предлага себе си като заместник на Хадес. По отношение на интелигентността кандидатът е най-добрият, когато сме виждали някога. Хелън прехапа устна и се намръщи. Разбира се, Лукас бе най-умният човек, когато беше срещала някога. Достатъчно умен, за да се справи с властта като господар на объркващо място като подземния свят. Той има власт над сенките и може да прави себе си невидим, когато пожелае. Може да върви незабелязан сред живите като Хадес, каза онази, която Хелън винаги бе възприемала като хленчещата. Хелън отново нямаше как да я опровергае. Въздухът запръщя тихо, като звук от горящи листа, докато мъртвите се съвещаваха. Той е търсач на истината и може да съди сърцата, както трябва да прави господарят на мъртвите, каза най-малката от евменидите, сякаш съжаляваше да добави гласа си към твърденията срещу Лукас. И е безсмъртен. Не, не е, възрази Хелън веднага. Факт. Той не може да се разболее, да остарее, да бъде убит от която и да било природна стихия или от каквото и да е оръжие, напомни водачката на мъртвите съдници, като посредник в дебат. Той носи в себе си светлината на безсмъртен. Мъртвите могат да я видят. Хелън чу Лукас да ахва и почувства как се обръща към нея, канещ се да зададе милион въпроси. Тя протегна ръка да му попречи да каже каквото и да било и продължи. Разбирам. И сте прави. Той не може да бъде убит от външен източник, отвърна тя с кимване. Но въпреки това Лукас може да умре. Доказателството за това беше дадено, когато Хеката го пусна да влезе в огнения обръч, за да се бие с мат. Нямаше да може да се бие с мат, ако беше безсмъртен. Хелън говори истината, каза Хадес, впечатлявайки Хелън с честността си, макар тя да знаеше, че справедливостта е едно от нещата, на които той държи най-много. Хеката никога не би позволила един безсмъртен да се бие в смъртоносна схватка с простосмъртен. Трябва да има нещо, което може да убие Лукас. Евменидите заговориха тихо помежду си. Най-накрая, хленчещата повиши глас. Ако това е номер и той може да бъде убит единствено от нещо невероятно, като например, меч, изработен от измислен метал, който не съществува, тогава ще го смятаме за безсмъртен. Настояваме да узнаем какво може да го убие, каза водачката. Собствената му воля, каза Хелън. Ако не иска да живее повече, той ще умре. Това е негов избор. Никога не бих му го отнела. Тя се обърна към Лукас, за да се увери, че това го устройва, но лицето му бе непроницаемо. Тя се обърна отново към тълпите от мъртъвци и продължи. Ако иска да умре, той ще умре, а ако го направите повелител на мъртвите, каква е гаранцията, че някой ден няма да му втръсне от всичко това и няма просто да се остави да умре, оставяйки ви без предводител? Мъртвите се раздвижиха неспокойно наоколо и въздухът закипя. Хелън видя как най-малката евменида накланя глава, сякаш се вслушва в някакъв глас в ухото си. Мъртвите отсъждат, че той е твърде почтен, за да наруши клетвата си, сега или когато и да било, каза тя. Хадес може да види, че сърцето му притежава отдадеността, която им е нужна, и те вярват, че кандидатът няма да позволи да умре и да ги остави на хаоса. Но как можете да сте сигурни? Той не иска това, каза умолително Хелън. Нито пък Хадес го е искал. Но кандидатът избра това, което е повече от стореното от Хадес, каза водачката на евменидите. Погледна Хелън извинително за миг, а после продължи стоически. Кандидатът не е бил принуден или подкупен по никакъв начин. Хадес положи всички усилия да го разубеди и да го накара да се върне на светло, но той не пожела. По своя воля и с пълно съзнание за постъпките си избра да бъде ръката на мрака. Кандидатът отрича ли това? Не, Лукас наведе глава. Не го отричам. Хелън знаеше, че Лукас не би казал, че е подведен, макар че беше, защото е твърде почтен, за да бяга от отговорността си.
Хелън се сети за онзи път, когато Лукас я бе заварил да се носи на ръба на пространството и я беше дръпнал обратно към земята. Бяха разрешили ужасния си спор на платформата на покрива и тя го беше попитала дали Кастор го е накарал да я отблъсне, но Лукас отказа да припише вината на баща си. Каза само, че било по негов избор. Тя го обикна още повече заради чувството му за отговорност, което само подсили решимостта и да говори най-лошото за него, независимо дали го вярваше или не. Само се надяваше предчувствието и за онова, което Персефона беше казала на Хелоуин, да е вярно. Той е интелигентен и лоялен, и има силно чувство за справедливост. Има всичките таланти на Хадес. Но му липсва най-важното качество, обърна се Хелън на висок глас към всички души, които можеха да я чуят. Орион и аз бяхме онези, които издържаха изпитанието на фуриите. Освободихме ги с състрадание и мъртвите отсъдиха, че сме достойни да управляваме. Лукас никога не е минавал тази проверка. Хелън направи пауза и си пое дълбоко дъх, защото знаеше, че това, което се готвеше да каже, ще нарани Лукас и вероятно ще промени начина, по който той гледа на нея. Независимо от това, знаеше, че вариантите й се бяха изчерпали и трябваше да го направи. Лукас не е годен да бъде господар на мъртвите, защото не е доказал пред никого, че е състрадателен човек, каза Хелън високо. Главата на Лукас рязко се извърна и погледна Хелън изненадано. Тя не отвърна на погледа му, макар да чувстваше, че той се взира в нея. Евменидите спряха, за да поговорят тихо помежду си. През цялото време Лукас се взираше в Хелън, но тя отказваше да го погледне в отговор. Той се смени с братовчет си, възрази водачката на евменидите. За това е нужно състрадание. Това беше вина, каза Хелън, обръщайки се нарочно към Хадес, за да може той да прочете истината в нея. Когато Хектор умря, видях вина, скръп и примирение с съдбата в сърцето на Лукас. Това бяха емоциите, които му дадоха готовност да се размени. Не състраданието. Ако състраданието е това, което мъртвите ценят повече от всички други качества, тогава Лукас не е годен да управлява тук. Мъртвите започнаха да се съвещават, шумоленето и хриптенето на гласовете им напомни на Хелън за звука на вятър в поле с висока блатна трева. Беше и непоносимо да погледне Лукас. Просто се надяваше, че ще й прости за това някой ден. Вместо това тя хвърли поглед към Хадес, който я наблюдаваше с лека усмивка на лицето. Искаше да му каже, че съжалява, задето е действала така против него, но знаеше, че не се налага. Той можеше да прочете съжалението в сърцето й. Водачката на евменидите наклони глава настрани, слушайки присъдата на мъртвите. Кандидатът бе сметнат за недостоен, отсъди тя и Хелън рухна от облегчение. Но евменидите не бяха приключили. Въпреки това, той все пак трябва да изпълни клетвата си. Какво означава това? Попита Хелън духовете във въздуха, макар че не можеше да разбере шушнещия им говор. Означава, че някой ден ръката на мрака трябва да замести Хадес, отвърна най-малката евменида. Не може да управлява, докато не бъде сметнат за достоен, но някой ден трябва да се предложи да бъде поставен на изпитание от мъртвите и ако го издържи, да заеме мястото на Хадес в подземния свят. Хелън не можеше да говори. Блъскаше си ума за причина да възрази нещо, което щеше да обезсили клетвата на Лукас, но не и хрумна нищо. Хелън, прошепна Лукас в ухото й. Да вървим. Всичко е наред. Не, не е. Изсъска му в отговор тя. Това означава, че всеки момент може да бъдеш призован тук долу. Няма да знаем кога или как, но някой ден мъртвите ще те призоват и ще трябва да отидеш в Хадес. Лукас се засмя меко и поклати глава. Това е животът, Хелън. Пред това се изправят всички. То просто означава, че ще трябва да живея всеки ден така, сякаш може да е последният ми ден на земята. Мога да се справя с това. Той погледна през рамо към Хадес, с очи, блеснали с онази вътрешна светлина, която Хелън не беше виждала у него от седмици. Благодаря. Трябва да вървите. Веднага, каза Хадес сериозно. Двамата сте нужни обратно на земята. И, Хелън, не позволявай на Зевс да спечели. Независимо какво трябва да направиш, за да го спреш, направи го. Тя въздъхна и кимна, знаейки какво има предвид Хадес, но несигурна дали е достатъчно силна да го изпълни до край сега, когато знаеше, че Лукас ще трябва да служи на Хадес някой ден.
Можеше ли да се изправи пред дългото бъдеще, знаейки, че ако иска да бъде с Лукас, ще е принудена да го стори в царството на Хадес? Като Персефона ли щеше да свърши? Благодаря ти отново, Чичо, каза тя. Предай обичта ми на своята царица. 16. Хелън и Лукас се появиха на брега. Надявайки се да попадне близо до Орион, Хелън сметна, че най-подходящо беше да се появи на онова място на импровизираната арена, където се бяха състояли двубоите. Очакваше да открие, че бойните позиции, строени на брега, нямаше да са много по-големи, отколкото когато беше тръгнала, така че веднага ще разбере в коя посока да тръгне, за да открие Орион. Бе сгрешила неимоверно много. Когато двамата излязоха от кръга от скреж, се озоваха насред гигантски лагер, който гъмжеше от хиляди бойци. Всички, потомци, мирмидонци и просто смъртни, се подготвяха за битка. Майчице мила, възкликна Хелън, зяпвайки слисано към оживения град от палатки, изникнал по протежение на брега. Видя господин Танис от железарията да остри меч на голям кръгъл камък. Очите му изглеждаха празни и чужди. Тя точно се готвеше да му извика и да провери дали е добре, когато Лукас я дръпна грубо за ръката. Нагоре. Изръмжа той страховито и я хвърли във въздуха. Докато тя се освобождаваше от гравитацията, той прилетя покрай нея и я хвана за ръка, за да я дръпне заедно с себе си. Погрешната страна. Извика и в отговор, насочвайки ги към вътрешността на острова. От въздуха Хелън виждаше двата лагера, но все още не можеше да повярва колко огромно е всичко. Носеха се плавно в продължение на няколко мига, изучавайки новата карта, начертана на брега в най-западния край на остров Нантъкет. От Сиаскон Сетчак до езерото Сесачача от двете страни на брега се редяха палатките на Тенталовата армия. Орион и неговите войници бяха изтикани назад върху дюните, където се струпаха на възвишението, нелепо малочислени. Хелън можеше да чуе как Лукас си шепне, сякаш запаметява списък от неща за по-късно. Не тръгнахме ли току-що? Ахна тя, слисана. Там долу имаше твърде много хора, твърде много палатки. Как се е случило това толкова бързо? Хефест има складирани под планината Олимп достатъчно оръжия, за да сложи меч в ръцете на всеки мъж, жена и дете на света, отвърна Лукас разсеяно. Хелън гледаше как очите му скачат наоколо, а устните му се движат, докато броеше палатките и отбелязваше снабдителните линии. Покрай тях засвистяха стрели. Няколко отскочиха от Хелън и Лукас инстинктивно я дръпна от пътя им. Беше ги забелязала една фаланга мирмидонци и последваха още стрели, докато въздухът се изпълни гъсто с тях. Добре съм, тя отблъсна дъжд от стрели от лицето си. Докосна златното сърце, което носеше на шията си, за да напомни на Лукас, че носи половината от пояса на Афродита, закрилящ я от оръжия. Изпитвам жилещо усещане, но стрелите не могат да ме убият. Нито пък теб. Лукас гледаше с безизразно лице как стрелите отскачат от него. Хелън погледна към сърцето му и видя дозина различни емоции да бушуват като вихър в него. Ядосан ли си ми? Попита тя умолително, като положи длан върху гърдите му. Той вдигна поглед към нея, но очите му бяха толкова обезумели, че тя нямаше представа какво минава през главата му. Знам, че те направих на практика безсмъртен, без дори първо да те попитам. Но все още зависи от теб. Ако искаш да умреш, все още можеш, когато поискаш. Не, че би искал да умреш точно сега. Но някой ден в бъдеще, знаеш ли, все още можеш. Лицето на Лукас се сбърчи от объркване. Пламтящо кълбо прилетя покрай тях и едва не ги уцели, но нито Хелън, нито Лукас му обърнаха внимание. Нова градушка от стрели затъмни небето около тях, но всичко беше само фонов шум, който Хелън с лекота пренебрегна сега, когато имаше този шанс да разкаже всичко на Лукас. А после и всички тези неща, които казах, че не си състрадателен, продължи тя, очите й внезапно се насълзиха. Трябва да знаеш, че всъщност не мисля така за теб. Казах го само защото не си бил подлаган на изпитание като нас с Орион. Само това можах да измисля, за да го използвам на процеса, единствената причина, поради която мъртвите биха те отхвърлили. Изражението на Лукас още бе празно. Тя го прие като знак, че онова, което беше казала за него по време на процеса, го бе накарало да я види по различен начин, точно както се бе опасявала. За да го спаси, тя го беше накарала да престане да я обича. По лицето й се стекоха сълзи. Сега ме мразиш, нали?
но трябваше да изтъкна единствения ти голям недостатък, дори ако това промени чувствата ти към мен. Направих го, за да те върна, дори ако това означава, че съм те загубила. Не би могла да ме загубиш, Хелън. Дори ако опиташ, той я притегли по-близо до себе си. И само за сведение, съгласен съм с теб. Би трябвало да бъда по-състрадателен. Никога не съм очаквал да мислиш, че съм идеален. Знам, че не съм. За мен си. Това е всичко, което ме интересува, каза Лукас тихо. Моят е небратов четка, Хелън. Само за момент Хелън се изплаши, че той няма да го направи. Вече толкова пъти се беше чувствала обнадеждена и бе оставала разочарована, че се съмняваше някога наистина да се случи отново. Но то се случи. Той зарови ръце в косата й, придърпа я към себе си и я целуна. Небето се изпълни с пламтящи стрели и огромни метателни оръжия, които миришеха на разтопен асфалт. Около тях всичко започна да експлодира, но Хелън изобщо не я беше грижа. Бе си у дома и не искаше да напуска този дом никога повече. Отчаяно го обгърна още по-здраво с ръце и целувката стана безумна и трескава. Стрели летяха насам-натам, докато войниците на Орион отвръщаха на нападението на мирмидонците. Забелязвайки, че са попаднали на пътя на кръстосания огън, Лукас прекрати целувката, но продължи да я прегръща. «Ще довършим това по-късно», обеща той задъхано, притискайки чело към нейното за момент, за да се успокои. После се обърна и я поведе обратно към земята. Летяха бързо, избягвайки свирепото нападение от жилещи оръжия възможно най-добре и се приземиха от своята страна на бойната линия. Стрелците бяха въоръжени до зъби с стрели, звънтяха доспехи и скърцаше кожа. Армия от потомци, макар и малка, посрещна първата вълна от армията на Тантал, 33-ма мирмидонци, които стояха срещу тях на широка пясъчна ивица, с Тантал като техен водач. Хелън се заслуша как Тантал крещи заповеди на застаналата в готовност армия и реши, че трябва да му го признае. Той беше личното изстрашилище вече от няколко месеца, но не беше страхливец. Веднага щом Хелън и Лукас докоснаха земята, Орион и Кастор стичаха да ги посрещнат. Как успя? Орион попита Хелън, докато гледаха как Кастор прегръща здраво сина си. Ще ти кажа по-късно, отвърна тя. Къде е Хектор? Попита Лукас. В моята палатка, отвърна Орион, като поведе Хелън и Лукас към нея. Наистина си мисли, че ще се бие. Не мисля, че ще се бия, аз наистина ще се бия, обади се Хектор с най-сприхавия си глас от вътрешността на палатката. Хектор, ако отново вземеш, че загинеш, когато поема владенията на Хадес, ще те накажа наистина за дълго в Тартар, каза Лукас, докато влизаха. Хелън и Лукас влязоха вътре и първото, което забелязаха, бяха 6 комплекта доспехи, висящи от поставките си, като кухи войници, застанали на пост да пазят стаята. Бронзови за Хектор, бели за Орион, сребърни за Кастор и черни за Лукас, помисли си Хелън. Отделно от останалите, имаше комплект златни доспехи, формата и размерът показваха, че са изработени за жена. Това е мое. Под доспехите Джейсън увиваше марля около гърдите на Хектор. Джейсън изглеждаше блед и отпаднал от изцеляването на брат си. Лукас. Възкликна Касандра и се хвърли към брат си. Той лови малката си сестра и я прегърна. Братовчедите му се спуснаха като рояк към него, прегръщаха го и го тупаха по гърба, но въпреки щастието им, че го виждат, всички бяха чули онова, което бе казал. Какво имаш предвид с това, когато поемеш владенията на Хадес? Попита Касандра, като пусна Лукас. Какво стана? Кастор попита обвинително Хелън, сякаш тя си беше свършила работата наполовина. Татко, виж, няма как да се измъкна от клетвата, която дадох. Но благодарение на Хелън, не се налага да поемам властта веднага. Да се съсредоточим върху настоящата битка. Лукас стисна рамото на баща си, после се обърна към Хектор. С Хелън погледнахме зад вражеските позиции от въздуха. Къде е картата? Звучеше, сякаш беше планирал битка милион пъти. Касандра отведе мъжете до една маса в ъгъла и Лукас веднага започна да разяснява разположението на вражеския лагер. Хелън се готвеше да се присъедини към тях, когато чу познат глас. Беше далечен и слаб, зовящ от ничията земя между двете страни. Някой да помогне. Пищеше Клеър. Изпитваше болка. Дик. Повика я Хелън и изтича навън от палатката, отправяйки се към периферията на линията.
Горящите топки катран, които мирмидонците бяха запратили по Хелън и Лукас, бележеха всичко с огромни облаци черен дим. Насам. Извика Клеър дрезгаво в отговор, някъде зад димната завеса. Хелън, не дай! Изкрещя Орион, но Хелън не слушаше. Нямаше значение, че Клеър беше предпочела мат пред нея. Викът на страдащата и най-добра приятелка заличи всичко останало и тя се втурна в ничията земя. Нова вълна стрели бе изстрелена в мига, щом Хелън стъпи на чертата, предупредителни изстрели от мирмидонците. Лени! Нададе вой Клеър, с накъсан от болка глас. Тя беше някъде там в дюните, но Хелън не можеше да я види. Падаха твърде много стрели, а в шипковите храсти и блатната трева бушуваха пожари. Хелън почувства как огромен прилив на сила се надига и излиза от нея, когато я завладя отчаяна нужда да открие Клеър. Няколко неща се случиха едновременно. Огньовете на земята угаснаха сред съскане на скреш и пара. Изви се мощен вятър и отвя обратно целия дим, разкривайки Клеър и Дафна, приведени на пясъка. 100 стрели спряха във въздуха, с бронзови върхове, балансиращи на ръба на магнитното поле, създадено от Хелън. За миг всичко застина неподвижно. С сърце, заседнало в гърлото, Хелън видя, че макар Дафна да предпазваше Клеър от огньовете с тялото си, и двете бяха оцелени от стрели. Клеър кървеше обилно. Хелън затича към нея, с изтръпнали от паника ръце. С закъснение осъзна факта, че с изтичването си в ничията земя е излязла на бойното поле. Непреднамерено бе дала основание на мирмидонците от другата страна да направят същото. Чу Лукас, Орион и Хектор да надават бойни викове зад нея, за да призоват войниците си. Като един, те се хвърлиха стремглаво в схватката, която Хелън неволно беше започнала. Тя виждаше единствено Гигълс, плачеща и стиснала стрелата в гърдите си. Излезте от нея. Изкрещя в някакъв глупав порив Хелън на стрелите, стърчащи от тялото на Клеър. Те се подчиниха и изскочиха от тялото на Клеър, правейки нещата много по-лоши. Реки от кръв започнаха да се леят от тялото на приятелката й. Хелън стигна до Клеър и Дафна преди връхлитащите армии да се срещнат. Придърпа и двете плътно към себе си и се стрелна право нагоре във въздуха, докато потомците и мирмидонците се срещнаха в сблъсък на мечове и щитове под нея. Докато забързано водеше Клеър и Дафна към Джейсън, тя хвърли поглед надолу и видя Кастор, Хектор, Орион и Лукас да се врязват без доспехи в фалангата на мирмидонците. Лукас беше начело, яростно отбивайки удари. Видът му, както отблъскваше остриете на мечове с голи ръце, изпрати тръпка през тялото на Хелън и макар да знаеше, че никой меч или стрела не може да го убие, тя изпита облегчение, че трябва да се фокусира върху летенето и не може да гледа. След миг въведе Клеър и Дафна в палатката. Добре съм, настоя Дафна, като закоцука към масата и столовете. Хелън положи Клеър пред Джейсън и Касандра. Джейсън реагира незабавно, ръцете му засияха в синьо, за да спрат кървенето на Клеър, дори докато в сърцето му се промъкваше болка заради онова, което беше направила. Джейсън, чакай! Примоли се Клеър. Клеър, поне веднъж в живота си можеш ли просто да млъкнеш? Каза той гневно. Хелън погледна сърцето му, жълто и натъртено, и видя, че е толкова наранен от предателството на Клеър, та дори не може да я погледне в очите. Палас няма да се бие с теб и Хектор, изрече задъхано Клеър, упорито продължавайки. Дайдал отказва да се бие с Орион, а боговете са изгубили подкрепата на повечето потомци на тяхна страна, защото хипнотизират просто смъртни. От устата е рук на кръв. Единствената проклета сила, която Хелън не притежаваше, беше именно тази, която най-много желаеше, умението да лекува любимите си хора, когато страдаха. Направи нещо. Изкрещя тя на Джейсън. Белият ти дроп е пробит, каза той, докато Клеър се бореше под ръцете му. Трябва да я пратя в безсъзнание. Клеър, моля те, успокой се, каза Касандра с утешителен тон. Остави Джейсън да работи. Не. Отвърна Клеър, отблъсквайки сияещите ръце на Джейсън. Опита се да се надигне и да седне, но от устата й плисна още кръв. И въпреки това тя се пребори да предаде съобщението си. Тантал, една шепа от стотебрато в чеди и мирмидонците са всичко, което е останало, каза тя, давайки се със собствената си кръв. Тантал е начало на всичките. Той е мозъкът и е солидно охраняван от мирмидонците. Опитай се да не мърдаш, каза Касандра, като внимателно накара Клеър отново да легне.
Толкова съжалявам, закашля се Клеър. Сари, мислехме, че постъпваме правилно. Знам, отвърна Джейсън и тъмножълтата горчивина, която Хелън видя в сърцето му, се преобрази в великолепен червено-златист облак. Сега, сериозно, млъквай, по дяволите, прошепна той нежно. Прокара сияеща рука над главата на Клеър и тя изгуби съзнание. Хелън загледа за момент как раните на Клеър започнаха да се затварят, а лицето на Джейсън ставаше все по-бледо и по-бледо от усилието да я изцели, а после се обърна към Дафна. Благодаря ти, каза Хелън неохотно. Задето я доведе. Дафна кимна и погледна надолу към една рана на бедрото си. Не съм в положение да искам нищо в замяна, но те моля да оставиш Тантал на мен. Целият е твой, каза Хелън безчувствено, преди да излезе от палатката, за да литне над битката и да намери мъжете си. Зърна първо Лукас. Биеше се редом с баща си. Тя знаеше, че с него всичко ще е наред и че той ще пази Къстър. Огледа се за Орион. Около нея засвистяха стрели, докато зад предните линии мирмидонците изпразваха колчаните си. Виждайки как стрелите отскачат от нея, те бързо прибраха лъковете си, като сочеха и крещяха при вида на невероятната гледка. От въздуха Хелън откри Орион и Хектор да се бият гръб в гръб. Кръг от шестима мирмидонци ги бе притиснал натясно. Тя литна към тях и в мига, щом се приближи достатъчно, призова мечовете да изхвърчат от ръцете на мирмидонците. Шест меча скочиха в небето и започнаха да кръжат там, докато Хелън се приземи с разтърсващо земята тупване до Хектор и Орион. Пристигането й нямаше очаквания ефект. Вместо да побегнат, мирмидонците започнаха да се приближават. Тиранинът, припяваха те в един глас, докато се движеха към нея в сгъстяваща се маса от омраза. Убийте тиранина. Не беше най-добрият ти ход, принцесо, упрекна я Хектор. Трескаво посочи с пръст към Орион, махни я от поле сражението. Преди тя да може да проумее защо Хектор бе толкова прегърбен и извън форма, Орион я метна през рамо и затича към палатката. Докато се друсаше неудобно върху гърба на Орион, тя успя да се надигне достатъчно, за да види как цялата фаланга от 30 и няколко мирмидонци се насочва право към нея и проумя. Царицата може и да беше най-подвижната фигура на шахматната дъска, но ако тя бъде отстранена, играта не свършва. Едва когато царят бъде притиснат в ъгъла, играчът обявява шах и мат. Хелън осъзна с закъснение, че тя е царят, а не царицата в играта. Когато си помисли това, тя забеляза някой да тича през бойното поле, облечен в златни доспехи, нейните златни доспехи. Чакай! Изкрещя Хелън, посягайки към момичето в златно, което така лекомислено се представяше за нея. Това е самоубийство. Но момичето изчезна в дима, мъглата и прииждащите тълпи. Когато потомците от Атинската династия сгъстиха редиците си за Дорион и се изправиха срещу преследващите ги мирмидонци, Хелън осъзна, че момичето в златната броня може да е само един човек. Майка й. Дафна изчака, докато Джейсън почти се докара до безсъзнание с опитите да изцели Клеър, а Касандра отиде да му донесе храна и вода, за да го ободри, преди да свали златната броня от поставката й. Облече я бързо и, с лицето на Хелън, се втурна на поле сражението. Знаеше, че никога няма да се измъкне жива, но никога не й беше покало за собствения й живот. Аякс беше изгубен за нея. Най-сетне, след всичките тези години, бе приела това. Оставаше и да постигне само едно нещо. Едно обещание, което трябваше да спази. Всичко, което трябваше да направи, бе да прекоси позициите, докато мнозинството от бойците на Тантал са заети с битката. Тогава щеше да е достатъчно близо, за да го убие. Беше заменила сърцето си за това преди месеци, сърцето и заради помощта на Хеката при отнемането на живота на един човек. Нямаше значение какви предпазни мерки вземаше Тантал. Хеката, пазителката на всички кръстопътища и прагове, беше обещала на Дафна, че ще отвори за нея всяка врата. Докато пресичаше тичешком до ничията земя, част от Дафна се надяваше Хелън да повярва, че тя прави това, за да й помогне. Още по-голяма част от нея си пожелаваше това да е вярно. Но тя знаеше по-добре. Правеше го главно за отмъщение. Фактът, че помагаше на Хелън, беше просто допълнителна полза. Мирмидонците се бяха разсеяли, преследвайки истинската Хелън, която Орион беше приметнал на рамо и отнасяше обратно зад бойните линии. Смущаващо, но Дафна знаеше, че отстраняването на дъщеря и от бойното поле е най-добрият ход.
Въпреки цялата си вдъхваща страхопочитание сила, Хелън не бе роден боец и Дафна се зарадва, че Орион имаше благоразумието да я махне от пътя. За разлика от великодушната си и лесно поддаваща се на заблуди дъщеря, Дафна беше влизала в много битки и знаеше как да си служи с меч. Без да обръща внимание на бързо заздравяващите рани на бедрото и рамото си, тя покоси на място неколци на членове на култа на стотебрато в Чеди и започна да си разчиства пътека към вражеската позиция. Дафна се завъртя в кръг да влезе в схватка с колкото може повече от тях, за да отвлече вниманието на врага от Хектор, Лукас и Кастор. Никой от мъжете на Хелън не беше с доспехи и трябваше да се прегрупират. Единственият начин това да стане би бил, ако Дафна успееше да спечели надмощие и да изтласка врага. Докато мирмидонците преследваха истинската Хелън, Дафна можеше да успее на косъм да прекоси позициите и да продължи към истинската си цел. Уби трима души и порази с електричество друг, преди мълнията и да привлече вниманието на Кастор. Хелън! Извика той. Виждайки Дафна, обкръжена от все повече и повече войници, той понечи да й се втурне на помощ. Дръпни се назад, Кас. Изкрещя тя, нарочно дослужвайки си с стария му прякор. Той беше схватлив човек и бързо си даде сметка, че момичето в златната броня не е Хелън, макар че изглеждаше точно като нея. Кастор протегна ръка да попречи на Лукас да литне към нея и бързо обясни положението на сина си. Двамата насочиха вниманието си обратно към битката с стотебрато в Чеди, а Дафна уби последния от мъжете, които я бяха обкръжили. Втурвайки се през вражеските позиции, тя изрита от пътя си няколко хипнотизирани простосмъртни. Всички потомци и мирмидонци бяха на бойното поле, а простосмъртните резерви още не бяха подредени. Дафна не искаше да използва меча си срещу простосмъртни и го прибра в ножницата, предпочитайки не смъртоносния ръкопашен бой. С голи ръце тя се вряза в резервните войски и се отправи към група големи шатри, извиквайки предизвикателството си. Тантал, нека решим това още сега, изкрещя преобразената като Хелън Дафна. Един живот вместо хиляда. Тълпата зашепна думата тиранин. Хващаха се на въдицата. Твоят живот или моят? Да сложим край на тази война, преди да започне. Тантал отметна предното платнище на палатката си и излезе в пълно бойно снаряжение. Дафна спусна забралото на шлема и завъртя ефеса на сабята си между дланите. Но аз нямам мълния. Не мога да призовавам земетресения. Не мога да летя, Тантал протегна ръце, докато вървеше към нея, сякаш нямаше нищо за криене. Меч срещу меч, отвърна рязко Дафна в образа на Хелън. Не се допуска друг талант. Само твоето острие срещу моето. Всички в тълпата, с изключение на един човек, замърмориха в знак на съгласие. Хелън, не дай! Изкрещя Ариадна. Баща й попречи да изтича при Дафна. Той е твърде добър. Без други таланти или номера. Тантал попита неуверено Дафна. Не искаше да се изправи срещу нея, освен ако не беше сигурен, че може да победи. Никакви, каза Дафна, без да се поколебае, знаейки, че вече е заплатила за тази лъжа с цялото си сърце. Нека Хеката реши, каза Тантал, на когото започна да му допада идеята да бъде великият герой, като спечели войната с един двубой. Приношение. Палас пристъпи напред и хвърли шепа шафран във въздуха между Тантал и Дафна. Оранжев пламък изригна от пясъка и образува овал. Тантал и Дафна стъпиха безпрепятствено в границите на арената. Тантал измъкна бавно меча си от ножницата и се усмихна. Палас ми разправя, че си служиш ужасно с меча, прошепна той с студена усмивка. Дафна остави собственото си лице да се покаже през маскировката само за миг, за да разбере Тантал срещу кого се е изправил. Когато видя, че я разпозна и изражението му се парализира, тя бързо прие отново младежката версия на лицето като Хелън и отвърна на усмивката му. Мисля, ще откриеш, че много съм задобряла. Боговете се съсредоточиха върху двубоя, всеки от тях зае първокласно място до сами оградената арена. Тантал се обърна, готвейки се да възрази, че се бие с Дафна, а не с Хелън, но беше посрещнат с стена от оранжев огън. Виждайки, че вече е невъзможно да се оттегли, Тантал се усмихна печално на себе си и кимна. Всяка злина, която съм извършил някога, съм я сторил, защото те обичам, каза Тантал точно толкова високо, че Дафна да го чуе. Тъкмо ти би трябвало вече да разбираш това. Разбирам го, отвърна тя тихо. И те мразя, че ме научи на това.
Той застана в единия край на овала, а Дафна – в другия. Оставяйки помежду си колкото може по-голямо разстояние, те се бяха спрели на дуел, в който всеки има право на един удар. Това нямаше да е дълга битка, изпълнена с изящно пристъпване и елегантно фехтуване. Като средновековни участници в двубой или бандити от Дивия Запад, и двамата се стремяха към единствения, смъртоносен удар. Впуснаха се в бяг едновременно и се нападнаха взаимно. Всичко свърши за миг. Дафна не обърна внимание на горещия жилещ удар, който бръсна врата и отсече главата на Тантал с един удар. Точно както бе сторил той с Аякс. Тя видя как главата на Тантал се търкулва покрай нея и се удря в преградата от оранжев огън, с мъртви очи, взиращи се в нея. Най-сетне бе свършено. Дафна падна на колене, докато слушаше как безглавото му тяло постепенно рухва на земята зад гърба й. Последва тишина, а после звънтене в ушите й. Почувства познат, просмукващ се студ. Поглеждайки надолу, видя в пясъка около нея да се събира локва кръв. Опита се да вдиша и вместо въздух в смука през зъби солена течност, сякаш вдишваше сълзи. Тялото й рухна и падна в пясъка, докато кръвта от почти напълно отсечения и врат бликна навън. Един ред от шотландската пиеса «Звезда» пробяга през ума й, заспалият и мъртвият са нещо като картини «Звезда, звезда». Звезда Макбет, Б. П. Р. Звезда, звезда Макбет, две действия, две сцена, Прев. Валери Петров. Б. П. Р. Някога Аякс обичаше да я рисува, докато спи. Беше такъв невероятен художник. Орион хвърли Хелън долу до Джейсън, който спеше, или беше припаднал, на пода до Клеър. Беше толкова ядосен, че Хелън не знаеше дали изобщо би трябвало да се опитва да го накара да се успокои. Реши да рискува едно извинение. Орион, съж. Поде тя. Тихо. Орион вдигна ръка да я накара да замълчи. Пое си няколко пъти дълбоко дъх, за да се успокои, преди да подеме отново. Какво си мислеше, по дяволите? Че това е моята битка, не твоята. Не на Лукас. Не на Хектор. Моята, Хелън се изправи и погледна Орион в лицето. Опитвах се да се бия сама. Осъзнаваш, че това не е начинът, по който се правят тези неща, нали? Има си причина да избираме защитници, защото ако умреш, губим. Мислех, че разбираш това. Да, разбирам. Елена от Троя не е имала избор, освен да седи безучастно и да оставя други хора да се бият заради нея и всички знаем от колко голяма полза е било това за Троя, каза тя остро. Орион затвори уста и се обърна към арсенала. Наистина ме вбесяваш, Хелън, каза той, като разкопча колана си и рязко смъкна дрехите си, разсъбличайки се, за да може да се напъха в бронята си. Хелън се приближи бързо да му помогне. Знам, че е така, отвърна тя, като издърпваше надолу белия нагръдник на Орион. Защото съм твърде страхлива, за да направя каквото наистина трябва да направя. И какво е това? Попита той, като протегна ръце, така че тя да завърже нагръдника отстрани. Касандра се появи до лакътя й, гривната, която Орион ни направи, звънна приятно. Котенце, какво правиш още тук? Попита й Орион нетърпеливо, сякаш току-що беше забелязал присъствието й. Аз. Започна тя. Върви вкъщи при Ноел и Кейт. Това място е твърде опасно за теб, сгълчая той. Касандра се поколеба, готвейки се да остави ръкавиците, които носеше, но Хелън лови ръката и я спря. Касандра дойде да бъде близо до теб, за да не пророкува, напомни му Хелън. Засуети се за миг с връзките на бронята на Орион и бързо вдигна безпомощно ръце. И е тук, за да те облече. Представа си нямам как се слагат тези проклети неща. Хелън се дръпна назад и остави Касандра да свърши онова, което толкова очевидно искаше да направи. Да докосне Орион. Той дори не я поглеждаше. Е, давай, казвай. Умирам си да чуя какво е това, което си твърде страхлива да направиш, каза Орион с скептично изражение, сякаш не вярваше наистина, че Хелън може да бъде страхлива по отношение на каквото и да било. Да се направя безсмъртна, отвърна тя с пресекващ глас. И не практически безсмъртна, не безсмъртна, с изключение на една миниатюрна клауза, според която мога да се откача от кукичката след не знам си колко милиарда години, ако ми дойде до гуша от всичко, а наистина, действително, безсмъртие от типа докато звездите в небето угаснат, за да мога да вляза в единоборство с Зевс. Не искам да бъда безсмъртна. Почувства сълзите да парят ъгълчетата на очите й. Ужасявам се от вечността.
Орион се отскубна от Касандра, сякаш я нямаше, и прегърна Хелън. Окей, да. Това би ужасило и мен, той я прегърна леко, за да не я притисне към бронята си. Хелън отвори очи, докато Орион я прегръщаше, и видя Касандра да се взира в тях, с сини очи, разширени и изцъклени от обида. Хелън се отдръпна от Орион и остави известна дистанция между тях. Как можеше той да е толкова безчувствен към Касандра? Нима просто не я харесваше. Хелън знаеше, че това не е вярно. Той беше искрено привързан към своето котенце, просто не гледаше на нея като на жена. Да, беше малко млада за него в момента, но въпреки това имаше нещо странно в това как той явно не може да вижда в нея, както умееше с други хора. Както богините на съдбата не могат да виждат през него, помисли си тя. Еней беше син на Афродита, но и той никога не беше подозирал, че троянската Касандра го обича. Хелън осъзна, че богините на съдбата сигурно крият Касандра от Орион до голяма степен по същия начин, по който Немезида крие Орион от тях. Преди всичко, защо трябва да ставаш безсмъртна? Попита той, като прекъсна потока на мисълта и я върна към по-належащата ситуация. За да направя тази битка моя. Както трябваше да бъде още от началото, промърмори Хелън, като нервно потри ръце в джинсите си. Чуха шумове пред палатката, звукът от тяхната завръщаща се армия. Хелън чу потомци от римската династия да казват, той е мъртъв. Тантал е мъртъв. На боговете не им останаха защитници. Но тя знаеше, че боговете няма да бъдат победени толкова лесно. Щяха да изпратят всяка буря, всяко земетресение и всяка приливна вълна, с които разполагаха, преди да допуснат Хелън да си тръгне като победителка. Кой губи? Извика щастливо Орион, като отиде до входа на палатката. Майка ми, отговори Хелън зад него. Изтича и го лови за раменете, преди да е успял да се присъедини към войниците си във веселието. Орион, не позволявай на Посейдон да разруши този остров. Отблъсни неговите земетресения, отблъсни приливните вълни. Достатъчно силен ли си да го нападнеш така? Ще опитам, каза Орион, лицето му побеля. Натам ли отива тази война? Да, каза напевно Касандра. Хелън потръпна при този звук, сякаш някой беше излял ледена вода в гърба й. Орион и Хелън се обърнаха да погледнат оракула. Въздухът около нея проблясваше от цветове, а тялото й подскочи, сякаш някакъв юмрук я удари отвътре, но лицето и гласът й останаха под нейн контрол, докато се бореше с богините на съдбата. 12-мата безсмъртни не могат да се срещат с смъртни в открита битка. Тиранино, те ще пуснат в ход най-мрачните си оръжия, за да се бият с теб, докато с Зевс не се срещнете в битка като равни. Не отлагайте. Един от вас трябва да отиде в Тартар и да завърши цикъла. Ще се погрижим за това, каза Хелън предизвикателно. Крехкото тяло на Касандра се разтресе, сякаш бе поразена от електрически ток. Лицето й се спаружи, а очите й се покриха с ципи от катаракти, когато най-ужасяващата от трите богини на съдбата, Атропа, онази, която прерязва нишката на живота, си проби пъти об себе Касандра. Воалът на Немезида не винаги действа на вече ослепения, каза Атропа и заби пръст в окото на Касандра. Орион. Изпищя Хелън и той затича към Касандра да спре жестокото пророчество, което се опитваше да я унищожи отвътре навън. Но старата жена се отдръпна с танцова стъпка от тялото на Касандра. Няма отново да ни откраднеш съда, красавецо, изкиска се злобно Атропа. Накара бедрата на Касандра да се люшнат съблазнително, дразнейки Орион. Посейдон призовава най-зловещите си любимци от дъното на океана. Кракенът звезда идва да ви убие този път. Звезда Кракен, митично морско чудовище, което представлява гигантски октопод или сепия. Размерите му са над 15 метра дължина с пипалата. Обитава морските води на Исландия и Норвегия, но се среща и в други части на Атлантика. Б. Пехре. Орион обви ръце около Касандра и тя изгуби свяст. Когато богините на съдбата бяха най-сетне прогонени, вдигна я с такава лекота, с която би вдигнал кукла, и я отнесе до един стол, за да седне и да я държи в скута си. Котенце. Той нежно докосна лицето й. Тя не реагира. Хайде, събуди се. Той я разтърси, страхът го разгневяваше. Касандра. Изрече заповеднически, но тя дори не трепна. Хелън видя нещо да припламва в Орион и преди той да успее да отдръпне емоцията, тя я разпозна. Ярко проблясване на любов.
Викове и писъци на паника започнаха да се носят от към войниците на бойното поле. Лукас, Хектор и Кастор влязоха забързано в палатката с побелели и втренчени лица. Какво става? Попита Хелън, опасявайки се от най-лошото, но мъжете бяха твърде зашеметени, за да проговорят. Отвън от към задния край на палатката, от страната на острова, Хелън чу гласа на Анди, стона и на морска сирена, да нарежда на войниците да удържат позицията. Миг по-късно Анди се провря под плътнището отзад и изпълни отвратен танц, сякаш по кожата й лазяха мравки. От водата изпълзяват разни неща. Изписка Анди, на ръба на истерията. Странни мъже, риби и жени, раци, и... Млъкна насред изречението и размърда пръстите на ръцете си с ужасено изражение на лицето. Целите са слизести. Аз съм наполовина сирена. Виждала съм повечето зловещи пълзящи гадини на дъното на океана, но тези същества са отвратителни. Истеричният изблик на Анди събуди Джейсън и той се запрепъва към групата, с лице, толкова отслабнало и изпито, че беше почти като на скелет. Посочи към Касандра, просната на скута на Орион. Какво е станало? Попита дрезгаво. Пророчество, отговори Орион. Не се събужда. Какво каза? Попита Лукас. Че трябва да направя нещо, защото ако не го сторя, боговете ще, и не мога да повярвам, че казвам това, пуснат на свобода Кракена. Хелън все още не можеше да го проумее. Кракенът изобщо гръцко чудовище ли е? Избъбри тя. Кастор се окопити пръв и се втурна да свали доспехите на всички от поставките. Момчета, каза грубо. Помогнете си един на друг с броните. Бързо. Хелън стоеше като закована, докато всичките се разсъблякоха, а после започнаха да пристягат взаимно ремъците на броните си. Чуваше как сърцето й бие в ушите. Как можеше да гледа всички тези хора, които обичаше, да умират? Как ще ви се хареса на всичките да видите все свят? Извика тя с треперещ глас. Всички се поколебаха, зашеметени от привидно безумното предложение на Хелън. Хелън, каза Лукас, с убийствено сериозен глас. Да не смяташ да направиш безсмъртни всички. Не, отвърна тя. Ако направя всички безсмъртни и загубя от Зевс, той няма да има избор, освен да прати всички ви в Тартар завинаги. Няма друг начин да се отървеш от напълно безсмъртен. Не мога да ви причиня това. Тя се задъхваше. Изглежда, не можеше да си поеме дъх. Когато проговори, гласът ти беше толкова висок, че прозвуча пискливо, но какво ще кажете всички да сте на практика безсмъртни, като Лукас? Оглушителен тътен премина през небето и разтресе земята. Рухвайки на колене, Хелън почувства как Лукас се хвърли върху нея, запушвайки ушите й. Паникьосаните писъци бяха удавени от единичния страховит рев, за който Хелън знаеше, че може да означава само едно. Кракенът се надигаше. 17. Хелън почувства как Лукас я издърпва на крака, а после затичаха към предната част на палатката заедно с Орион и Хектор, за да погледнат към апокалиптичната сцена, която се разиграваше пред тях. Слънцето и небето бяха закрити от огромен купол, надигащ се от водата. Дълъг, подобен на въже силует, се извиси във въздуха, а после се зададе с трясък по брега, размазвайки смъртни потомци и мирмидонци. Кракенът беше толкова грамаден, че връхчето на пипалото му започваше чак от дълбокия океан по-близо до брега, където главата на гигантската сепия пробиваше повърхността, пресичаше цели левги вода и спираше в лагера на Хелън. Беше с пламтящ червен цвят, набраздено от вени, дебели колкото дървесни стволове, и покрит с смукалца. Войниците размахваха мечовете си към пипалото на Кракена, докато минаваше по край тях, опитвайки се да го отсекат. В отговор пипалото сграбчи един от нападателите си, уви се около него като змия и стисна. Лукас дръпна Хелън обратно в палатката, докато войникът умираше от ужасна смърт. Макар да не й се налагаше да гледа, тя пак можеше да чува писъците му. Хелън се обърна и видя зашеметени и ужасени погледи по всички лица. Нямаха представа как да нападнат нещо толкова огромно. Хвърли поглед към безчувствените тела на Клеър и Касандра. Обръщайки се отново към всички останали, видя да се заражда съгласие. Кой е с мен? Попита Хелън. Хектор погледна Анди. Емоциите му бяха така разголени, както никога досега с никой друг. Само ако дойдеш и ти, каза той. Добре, прошепна тя и посегна към ръката му. Той я улови и я притегли към гърдите си, кимвайки на Хелън, за да й покаже, че ще се включат.
А Клеър? Попита Джейсън неспокойно. Вземи я, каза Хелън. Орион, ти вземи Касандра. Орион присви очи въпросително. Погледна надолу към сърцето на Хелън, разчитайки го, и разтревожено изражение сбърчи челото му. Довери ми се, каза му тя. Къстор. Попита Хелън, обръщайки се към него. Съжалявам, Хелън. Цял живот съм си мечтал за Атлантида. Но не мога да отида с теб, каза той печално. Не и без Ноел. Татко, понечи да възрази Лукас, но Къстор вдигна ръка да го спре. Живял съм достатъчно дълго, за да знам, че и без друго не искам да живея много след отреденото ми време, той поклати решително глава. Това не значи, че съм извън борбата. Все още съм на твоя страна, Хелън. Щом не идваш с нас, не може да се биеш, настоя Лукас. Прекалено опасно е. Не, не е, каза Хелън, когато и хрумна една мисъл. Разкопча сърцевидното колие, което носеше още от бебе, и го даде на Къстор. Не знам дали можеш да използваш това. Къстор кимна и извади кинжала си. Може да е реликва, която само дъщерите на династията на Атрей могат да използват, каза той натъртено. Подаде кинжала си на Хелън и оголи ръката си до лакътя пред нея, срещайки погледа и без никакъв намек за страх. Без да губи време Хелън бързо прокара острието по кожата му. Кинжалът не го поряза. Само не се оставяй да те докопа кракенът, каза Хелън, облегчена, че не го бе наранила. Поясът на Афродита ще те пази само от оръжия, не и от природни стихии. Ще запомня това, каза Къстор, като закопча веришката на шията си. Сега, когато го носеше той, сърцевидната форма се промени, но той бързо пъхна колието под бронята си, преди някой да успее да види каква форма е приело. Благодаря ти, той прегърна силно Хелън. Сега побързай. Всички да се хванат за ръце, нареди Хелън. Орион взе Касандра, докато Джейсън вдигаше Клеър. През ума на Хелън светкавично преминаха всички хора, които не взимаха със себе си, баща й, Кейт, Ариадна, и да, дори Мат. Имаше толкова много хора, които трябваше да остави, за да направи това, че едва можеше да се застави да тръгне. Но знаеше, че трябва, иначе всички щяха да умрат днес. Връщаме се след секунда, обеща тя. Хелън чу как кракенът отново издава онзи ужасен звук и после чудовището изчезна. Единственият звук беше този на вятъра в дивите цветя. Слънцето беше високо и топло, а планините, обточващи долината на северозапад, бяха увенчани с снежни шапки. На изток еклектичните очертания на Всеград на фона на небето блестяха, отчасти съвременни, от стъкло и стомана, отчасти древна каменна цитадела. На юг ги зовеше мирисът на океана. Прекрасно, промълви благоговейно Анди, когато една пеперуда с цветовете на дъгата прелетя край нея, само на сантиметри от лицето й. Определено, промърмори Хектор, загледан в Анди, а не в пеперудата. Очите на Касандра се отвориха сънено и тя се сгуши в прегръдките на Орион, вдигна лице и му се усмихна. Орион се загледа в нея и същото онова разтревожено изражение премина отново по лицето му. Хелън видя как сърцето му се колебае между нежността и страха. Помниш ли онзи наш разговор на брега онази вечер? За повечето? Обърна се Хелън към Орион. Той кимна. Тя посочи с брадичка към Касандра. Повярвай ми, тя помни. Докато Орион се мъчеше да проумее това, Клеър си пое рязко дъх, когато се върна в съзнание, започна да се мята и без да иска цапна Джейсън през лицето. Благодаря, каза Джейсън саркастично, като я оставяше долу. Съжалявам. Клеър смутено потупа мястото на челюстта му, където го беше оцелила. Тонът ѝ се сниши, но тя задържа длан върху бузата му. Прощаваш ли ми? Прошепна тя, не говореше само за случайния шамар. Джейсън кимна и я придърпа в прегръдка. Къде сме? Попита Касандра замаяно, докато Орион я изправяше на кръка. Все свят, отвърна Лукас, усмихвайки се на Хелън по начин, от който по тялото ѝ премина тръпка. Светът на Хелън. Той се наведе и откъсна едно единствено бяло диво цвете от полето, измъкна портфейла от задния си джоб и прибра цветчето на сигурно място вътре. Вдигна поглед към Хелън и се усмихна, и тя се разтопи. Раните им бяха изцелени и всички бяха освежени. Сетивата им бяха изострени, сякаш някаква матова преграда бе отмита, правейки света около тях по-ярък. Всяко усещане, от прохладния вятър по бузите им до топлото слънце по ръцете им, беше като прилив от наслада.
Докато семейството й попиваше всичко с сетивата си, Хелън се възползва от мига мълчание, за да направи най-трудния избор в живота си. Хелън, каза Лукас по онзи свой многозначителен начин, сякаш можеше да долови дяволита мисъл в нея. Какво си намислила? Готово е, тя се усмихна и поклати глава, отказвайки да му каже. Тук времето не спира. Трябва да се връщаме в битката. Кое е готово? Прошепна Клеър на Джейсън. А! Поде той и погледна Хелън умолително. Направих ви на практика безсмъртни, Дик, каза Хелън. Всичките. Можете да умрете единствено когато решите, че не искате да живеете повече. Клеър се взираше в Хелън, все още, без да вярва напълно. Така че не се тревожете, че ще загинете в битката, просто не се набивайте на очи и не се изпречвайте на пътя. Всички да се хванат за ръце, нареди настойчиво. Когато се хванаха за ръце, тя погледна кръга си, кръга, който щеше да вземе с себе си толкова надалеч в бъдещето, колкото можеха да издържат, и беше признателна за компанията, дори ако те откриеха, че не могат да останат с нея завинаги. Накрая се вгледа в очите на Лукас, светло-сините му очи, които съдържаха езеро от сила, по-дълбоко от всеки океан, и си помисли за клетвата му някой ден да заеме мястото на Хадес. Хелън знаеше, че когато дойде това време, тя щеше да слезе заедно с него. Адът беше там, където го нямаше Лукас. Нямаше да се разделят никога повече, независимо колко дълга се окаже вечността. Освен ако, разбира се, Зевс не спечели и я изпрати в Тартар. Хелън знаеше, че ще трябва да понесе онази вечност сама. Въздухът беше задръстен от лютив, черен дим. Веднага щом Хелън и нейната група се появиха, към тях сякаш от всички страни се втурнаха тела. Един мирмидонец е червена кожа и плоски черни очи нападна Хелън, мечът му замахна над главата й. Щом острието се спусна надолу, тя го лови в голата си ръка и изтръгна оръжието от хватката му. Завъртя се, нанасяйки му удар с задната част на свития си юмрук, и го видя как пада. Погледна меча в ръката си и нямаше представа какво да прави с него, затова го подаде на Джейсън. Следващия път, когато вдигна поглед, видя, че Лукас, Орион, Хектор и Джейсън са образували собствена отбранителна линия Санди, Клеър и Касандра зад тях. Може и да бяха на практика безсмъртни, но Клеър, Касандра и Анди не бяха силни като потомци и бяха дори по-лоши бойци от Хелън. Хелън чу смразяващия кръвта писък на Касандра и видя как Орион излиза пред нея, за да отсече главата на едно от морските чудовища на Посейдон. Въпреки това създанието продължи да напада Касандра, сякаш нямаше нужда от главата си и вероятно наистина нямаше. Пророчице. Изсъска съществото през една от многобройните си дупки. Орион замахна отново с меча си и преряза черупката му на две, като разсече подобното на омар същество на половина и губи, но твърде късно. Предупредени за присъствието й, вълна от безформени създания започнаха да изпускат слюз към Касандра. Подобно на куци кошмари, те не бяха създадени за суша и твърде меките им или прекалено твърди телесни части се подмятаха грозно, докато се влачеха към скъпоценния оракул. Зевс има нужда от нея. Аполон гори от страст по нея. Посейдон настоява да я пленим за Олимп. Изгъргориха те, протягайки вонящите си крайници към Касандра. Тя изпищя ужасено, когато най-едрото същество се вкопчи в ръката и с нокът и в миг я завлече под черупката си. Не! Изрева Орион, като скочи върху подобното на омар създание с форма на подкова, което беше пленило Касандра, блъскайки по бронираната му черупка с голи ръце. Кракенът отново изрева, разтърсвайки Хелън. Непоносимият шум накара нея и всички наоколо да затиснат с длани ушите си и да се свлекат на колене. Сянка затъмни небето. Хелън протегна врат, за да види как едното от пипалата на кракена се спуска право над нея. Достатъчно! Извика тя. Пипалото на кракена се приземи върху нея и тя го лови, точно както беше направила с меча на мирмидонеца секунди по-рано. Всяко мускулче в тялото й се напрегна под непоносимата тежест от удара, но тя не се пречупи. Вместо това отметна жилавия, покрит с смукалца крайник на страна и се устреми във въздуха. Хелън призова при себе си буреносни облаци и мълнии. Накара вятъра да вие около нея. Спря вълните и превърна Атлантическия океан във водно огледало. Изви магнитното поле на Земята, докато северното сияние се огъна и заблестя като следи от стъпки на ангели. Предизвиквам Зевс.
извика тя. Гласът й отекна из островния й дом и огромната океанска шир отвъд него. Изправи се лице в лице с мен или се откажи от Олимп. Не се случи нищо. Хелън осъзна с закъснение, че няма жертвоприношение, което да поднесе на Хеката, за да направи двубоя официален. Числото 3 изникна в ума и по някаква причина си помисли за желания. Нямаше представа дали безсмъртните действат на принципа на размяната, или не, но в този момент тя нямаше какво друго да даде, освен думата си, и нищо, което да загуби, освен целия свят. Титанко Хеката, предлагам ти 3 услуги в замяна на закрилата ти над границите. Хелън прехапа устна и се опита да не си мисли нищо твърде уличаващо, в случай че богините на съдбата слушаха. Стига да пазиш всички граници. Направи това за мен, умолявам те, и ще изпълня повелята ти 3 пъти в бъдеще. Оранжев огън изригна в гигантско кълбо около Хелън, образувайки носеща се във въздуха арена. Млад мъж с голи гърди мина през пламъците и плавно се понесе и застана пред нея. Зевс бе внушителен и безпощаден и толкова приличаше на Хелън, че и беше почти непоносимо да го гледа. Бяха сами. Никой не гледаше, освен гатенката Хеката. Тази битка не беше за зрелище или за забавление на олимпийците. Цялата земя, все свят и Олимп висяха на косъм, но това беше толкова лично, та Хелън се чувстваше, сякаш е влязла в спалнята му. Здравей, дъще, измърка Зевс. Тя почувства привличането му. Макар да знаеше, че трябва да го победи, не бе неуязвима за полуживотинското, получовешкото излъчване около него. А то беше хипнотизиращо. Колко си могъща, каза той, приближавайки се към нея. Облаците се изпълват с цветове по твоя заповед, но въпреки това бледнеят в сравнение с красотата ти. Биха заплакали от ревност, стига само да позволиш да завали дъжд. Не съм твоя дъщеря, отвърна тя тихо. Баща ми е собственик на магазин. Той е самотен баща, който трябваше да ме отгледа съвсем сам. Цял живот работеше по 12 часа на ден, 6 дни в седмицата, за да имаме покрив над главата. Баща ми струва колкото 10 като вас, а вероятно и колкото 10 като мен. Не заслужаваш да кажеш, че си ми баща. Не си си го заслужил, както Джери. Той е буден, знаеш ли, каза Зевс хладно. Дай ми все свят и ще оставя Джери и приятелката му, Кейт, на мира. След като те изпратя в Тартар, разбира се. Хелън го погледна с присвити очи. Ще ги оставиш на спокойствие, ако ти дам все свят. Кълна се за това в река Стикс, каза той и небето се разлюля като чершав на въже за простиране, диплейки се на вятъра. Нямам интерес да наказвам смъртни, които не са ме оскърбили. Хелън знаеше, че това е вярно. Зевс никога не таеше желание за мъст срещу смъртни. Така постъпваше съпругата му, Хера. А почти безсмъртните ми близки. Попита тя. Лукас, Хектор, Орион, Касандра, Джейсън, Клеър, Анди. Ще оставиш ли на мира и тях? Да, да. Също и тях, Зевс отекчено махна с ръка. Защо не? Те и без друго няма да искат да приемат вечността без теб. След някое и друго столетие ще изберат спокойна смърт. Да, каза Хелън с престорено смирение. Погледна го през спуснатите си ресници. Но няма да прокълнеш никого от тях или Ариадна, по какъвто и да е начин, стига да ти дам все свят. Кълна се в река Стикс, закле се той и посегна да докосне с ръка бузата й. Толкова загрижена за онези, които обичаш. Но наистина разбираш, че те чака цяла вечност в Тартар, нали? Била съм там, каза Хелън, без да трепне. Смятам, че да прекараш вечността, затворен като в капан на едно единствено място, пък дори и в рая, след достатъчно дълго време е същото като ада. Въздържа, че след 1000 години дори една поляна с диви цветя започва да ти се струва като гниещо тресавище. Колко си права, промърмори Зевс мрачно. Очите му започнаха да се движат странно, безумно, сякаш престана да схваща действителността. И толкова много оставащо време. Ами останалите от Олимп? Ще отмъстят ли на приятелите и близките ми с проклятия, ако се съглася на тази размяна? Попита тя невинно. Кълна се в река Стикс, че олимпийците няма да прокълнат малката ти група, отвърна Зевс. Хелън се престори, че го обмисля. Прехапа устни и закърши ръце. Накрая кимна бързо в знак на съгласие, сякаш за да разкара проблема. Хеката няма да ти позволи да се отметнеш от тази сделка, веднъж щом се съгласиш на нея, напомни Зевс предпазливо,
като посочи с жест свещеното пространство около тях, създадено от нищото с оранжев огън. Знам, каза Хелън, истински натъжена за миг, че трябва да се откаже от света си. Можеше да го почувства вътре в себе си. Всяко езеро, всяко дърво и всяко стъкло на прозорец в зашеметяващия и град беше част от нея, която тя трябваше да предаде завинаги на своя враг, за да спаси семейството си. Гласът ти пресекна от истинска болка, когато проговори, ще ти дам все свят. Закълни се в това пред Хеката. Кълна се пред Хеката да ти дам все свят в замяна за безопасността на приятелите и близките си. Зевси се усмихна, по лицето му бързо премина мълния. Афродита ми каза, че си готова на всичко, за да защитиш хората, които обичаш. Каза, че това било качеството, което най-много обожавала в теб. То със сигурност ще спаси много животи. За сега. Хелън сведе поглед, за да не види той как нетърпението и съжалението се борят помежду си в очите й. Е, как става? Първо във все свят ли отиваме? Да. Когато отидем там, просто създаваш ново правило, все свят да се подчинява само на мен, Зевс затъкна косата и за духото, сякаш го беше грижа за нея. А после ще те отведа в Тартар. Лукас видя как Хелън отмята пипалото на кракена на страна и се устремява във въздуха. Канеше се да я последва просто по силата на навика, но видя Орион върху великанско чудовище, подобно на подковообразен рак, да крещи името на Касандра. Малката сестра на Лукас беше практически безсмъртна, но това не означаваше, че не може да бъде пленена от олимпийците и използвана като техен оракул, докато не изтощи волята си до смърт. След като видя как се бе справила с кракена, Лукас вярваше, че Хелън може да се погрижи за себе си и стича да помогне на Орион да прибере малката му сестра. Чудовището беше огромно и имаше шипове, стърчащи от двете му страни, и дълъг, подобен на сабя придатък като опашка, с която си служеше, за да замахва като с острие към всеки, който се приближи. Избягвайки острата като бръснач опашка, Лукас изтича напред, наведе се и се опита да преобърне чудовището, само за да открие около дозина космати крака, които до един завършваха в щипци под купола на горната му черупка, посягащи да го сграбчат. Чу сестра си да пищи някъде там вътре при всички онези крака. Люк, задръж го, за да не може да стигне до водата. Изкрещя Орион и се плъзна надолу по едната страна на черупката. Лукас задържа чудовището на място, докато Орион започна да си проправя със сечене път през гората от израстъци. И двамата чуваха как Касандра трескаво крещи името на Орион и накрая видяха бялото и лице и мъничката и ръка да се подават от задушаващите бодли и хищни ногти. Орион я издърпа и я освободи, докато Лукас прекатурваше чудовището по гръб. Как се убива това? Попита Лукас, като се покатери отгоре и взе да сече по слабите му места, без никаква представа на къде да се цели. Не знам, отвърна Орион, зашеметен. Ти си морското божество. Изкрещя Лукас. Няма едно централно сърце или мозък. Изкрещя Орион в отговор. Може би да се опитаме да го сварим. Кучи. Изруга Лукас и отскочи от борещото се същество. Искаше да прекрати страданията му, но не знаеше как. Отдръпна се тромаво и насочи вниманието си към сестричката си. Орион. Изхълца Касандра, притисната към гърдите му. Всичко е наред, котенце, каза Орион успокояващо, като прокара ръце по нея, за да се увери, че нищо не е счупено или разкървавено. Касандра притихна и той провери всеки крайник и всяка става по тялото й. После тя протегна ръка, зарови пръсти в гъстата му коса и повдигна уста към неговата като свенливо цвете, разтварящо се за първи път. Замаян, Орион наведе устни и я целуна. Кракът на Лукас се доближи до главата на Орион, още преди Лукас да си даде сметка, че е ядосен. Тя е само дете. Изръмжа той, скочи върху проснатото тяло на Орион и го удари толкова силно и бързо, колкото можеше. Не съм. Изпищя Касандра. Лукас смътно усещаше, че Касандра го дращи по лицето и се опитва да го откопчи от Орион. Тя не спираше да повтаря, че го обича, но за Лукас това нямаше голямо значение. Сестричката му наистина беше като котенце. Ногтите й жилеха, но нямаха сила да нараняват. Знам. Кресна Орион. Не биваше да. Съжалявам. Орион беше вдигнал ръце да се защити и Лукас забеляза, че той дори не се опитваше да отвърне на ударите. По-добре да ме убиеш сега, Лукас, защото няма да стоя далече от нея. Не мога.
Гласът на Орион пресекваше от вълнение. Какво, по дяволите, правите вие, двамата глупаци? Изрева Хектор, като издърпа Лукас от Орион. Преди Лукас да успее да каже на Хектор какво бе направил Орион, гласът на Хелън прогърмя из острова, отправяйки предизвикателство към Зевс. Лукас осъзна, че като напълно безсмъртна, тя може да се срещне с него в единоборство и никой от частично безсмъртните и защитници, дори не и той, не може да се намеси, за да спре това. Умно момиче, помисли си Лукас. Точно сега ми иде да я удуша. Всички погледнаха нагоре и видяха как в облаците проблясват мълнии. Вълните затихнаха, сякаш времето бе спряло, и се появи северното сияние, изпращайки зловещи неонови цветове, които затанцуваха по небето. Хаотичната битка на брега спря за миг, докато хора и зверове протегнаха шии да наблюдават невероятното зрелище. Чу се гръмотевичен тътен. Оранжев огън изригна във въздуха, когато Хеката набеляза поле сражението в небето. Лукас се опита да литне при Хелън. Тя може да се справи с това, Люк, каза Хектор настойчиво. Имам нужда от теб тук. Мирмидонците се възползваха точно от този момент, за да се прегрупират в прецизната си фаланга, с щитове пред гърдите, с копия, стърчащи като иглите на бодливо свинче. Отново в пълен състав, те се устремиха напред като древна бойна машина. Подредете се. Изкомандва Хектор, вдигайки високо окървавения си меч. Лукас, Орион и Джейсън скочиха, сякаш някакъв чип в главите им ги караше автоматично да се отзовават на военачалника си. Разгърнаха се по фронтовата линия, всеки, заставайки начало на един боен отряд, а пехотинците се подредиха в редици зад тях. Мирмидонците нападнаха. Хелън и Зевс се появиха насред полето с дивите цветя. Зевс се оглеждаше наоколо, обхващайки с поглед пурпурните планини и наполовина съвременния, наполовина древен метрополис, който служеше като противовес в далечината срещу високопланинската верига. Взираше се във всяко цвете, всяка боболечка, всеки порив на вятъра, преценявайки всичко. Добра работа, каза той одобрително. Живо във всяка подробност. Хадес те е научил на много неща за живота, като те е карал да се влачиш през онзи негов гол и безплоден пейзаж, нали? Да. Колкото и трудно да беше, го обичам заради това, на което ме обучи. Заради това мога да виждам по-ясно. Зевс вдиша въздуха, оставяйки главата си да се отпусне с наслада настрани, оценявайки всеки нюанс от света на Хелън, както някой любител на изтънчената храна и напитки би се насладил на хубаво вино. Научила си си урока. Ти си истински надарено, сладко момиче. Жалко, че не можеш да направиш повече всесвят. Още е недовършен. Не, не е. Той изпълни предназначението си, каза Хелън тихо. И ти го давам без колебание. Ти си единственият владетел на всесвят. Зевс изпробва изказването на Хелън, като направи едно бяло цвете червено, а после, пак бяло, с една мисъл. Благодаря ти, той се усмихна. Подаде и галантна ръка, ще потегляме ли към Тартар? Тя погледна протегнатата му ръка и поклати бавно глава. Всъщност, сделката не беше такава, както си спомняш, каза тя. Съгласих се да ти дам всесвят в замяна на безопасността на семейството ми. Никога не съм се съгласявала да ходя в Тартар. Зевс въздъхна, сякаш съжаляваше за решението й. Наистина исках да избегна битка. Знаеш, че ще трябва да те погубя, ако направиш това, каза той неохотно. Как? Попита Хелън, отстъпвайки назад. Дадох ти все свят, моят дар за теб, но не ти дадох границите му. Тях запазвам за себе си. Зевс се огледа паникьосано наоколо. Хелън разбра, че се опитва да отвори портал и да си тръгне. Можеше да го почувства, но той не можеше да го направи. И докато Хелън съществуваше и владееше границите, той никога нямаше да може да си тръгне. Добре дошъл в моя троянски кон, каза тя, усмихвайки се с стиснати устни. Наслаждавай се. Ще бъдеш заклещен в него за вечността. Лицето на Зевс замръзна от ужас и той остана, заключен завинаги в нейния райски затвор. Хелън се появи на поле сражението и се огледа трескаво наоколо. Част от нея очакваше да намери Зевс застанал точно зад гърба й, присмивайки се на безумния й опит да го плени, но него го нямаше. Тя се съсредоточи и го почувства във всесвят, крещящ към красивото синьо небе. Наистина беше хванат в капан. Хелън си позволи да се изсмее полуобезумяло, преди да започне да тича.
Придвижваше се с мъка по неравния терен, опитвайки се да надзърне през бъркотията от дим, викове и бойци, тичащи насам-натам. Кракенът още блъскаше с пипалата си по брега, убивайки безразборно. Бойци от двете страни се катереха по дюните в отчаяния си опит да избягат от него. Тя се запрепъва напред, краката й се закачиха за нещо и тя се просна на земята. Когато погледна назад, видя, че се е препънала в един мъртъв мирмидонец. Нещо се размърда под нея и тя осъзна, че се е приземила върху друг мирмидонец. Този беше едва жив, но въпреки това я позна. Тиранинът, изсъска той, като стисна китките й. Хелън се отскубна и с усилие слезе от него. Огледа се наоколо и видя десетки тела, потомци, мирмидонци и странни морски чудовища, преплетени в смъртта след онова, което трябваше да е било огромна схватка. Смъка се изправи на крака и затича към палатката. За късмет, намери семейството си там, както се беше надявала. Бяха останали няколко дозини войници, събрани около масата с картите, която бяха измъкнали отвън пред палатката, за да имат място. Лукас пръв зърна Хелън и изтича при нея. Какво стана? Той я притисна здраво към гърдите си. Чухме те да предизвикваш Зевс. Хелън се дръпна назад и погледна Лукас в очите. Победих го, каза тя, все още без сама да го вярва напълно. Другите потомци се групираха около нея, надавайки шокирани възклицания. Подмамих го и го затворих в капан във всесвят. Докато съществувам, той никога няма да излезе. А мирмидонците? Мислим, че са останали само трима, каза Кастор мрачно. Теламон ги накара да се оттеглят. Свършиха, поне за днес, във всеки случай. Те първа трябва да се справим с онзи кракен, напомни и Хектор с посърнало изражение. Хелън кимна и се обърна към Орион. Посейдон има ли контрол над него? Попита тя. До някъде, отвърна Орион. Може да го пуска на свобода и да го призовава обратно, но веднъж оказал се на свобода, кракенът прави каквото си науми. Посочи към безразборното клане около тях. Добре, Хелън кимна. Предполагам, че Посейдон е следващият. Хелън, сигурна ли си, че това е най-разумното? Поде Джейсън, но тя не го остави да се доизкаже. Предизвикателство. Предизвиквам Посейдон. Изкрещя в посока на океана. Не се случи нищо. Подяволите. Изруга Хелън, обръщайки се с лице към групата. На някого да му се намира тиква. Касандра отиде до един от лагерните огньове и смъкна един съд от пламъка. Бързо изля течността и се върна при Хелън, оставяйки съда на пясъка пред нея. Хелън погледна скептично съдинката. Котел, Касандра свира мене, сякаш нямаше нужда от обяснения. Котлето изчезна и избухна обръч от оранжев огън, когато Хеката приедара. Посейдон се зададе по брега, обграден от всички страни от събратята си олимпийци. Спря точно извън огнения обръч, но не влизаше в него. Хермес беше до него и му говореше настойчиво. Какво е направила? Попита изумено Посейдон. От изненада проговори достатъчно високо, че да го чуе Хелън. Хвърли поглед назад към Атина и тя кимна веднъж, за да потвърди онова, което Хадес бе казал. Победи Зевс, обяви Атина. Хелън можеше да се закълне, че видя лека усмивка да извива нагоре ъгълчетата на прекрасната уста на Афродита, преди тя да се овладее отново. Посейдон, призовавам те да се появиш. Влез в кръга, изрече заповеднически Хелън, упорито опитвайки се да пренебрегне факта, че той изглеждаше точно като Лукас. И защо бих направил това? Отговори Посейдон с презрителна усмивка. За да ме пратиш право в Тартарли? Аз не съм създател на светове, не умея да контролирам порталите, както можеш ти. Точно така. Аз мога да контролирам порталите, а никой от вас не може. По-добре да помните това, изкрещя в отговор Хелън. Гневът ти се усили, докато бузите й се сгорещиха, а от връхчетата на пръстите й западаха искри, сякаш ръцете й разпръскваха звезди по пясъка. И ако един от вас дори издиша към просто смъртен по погрешния начин, кълна се, че ще ви открие и ще ви изпратя в Тартар. Сега излез на ринга, Посейдон. Или се откажи от тази битка, прибери си всичките миризливи чудовища и се разкарай от семейството ми, подяволите. Посейдон пристъпи напред и изгледа гневно Хелън откъм отсрещната страна на ринга, докато Атина шепнеше трескаво в ухото му. Най-сетне той се успокои, но Хелън видя как в очите му се заражда желание за мъст. Отказвам се. Изръмжа Посейдон.
Хелън почувства как коленете й се разтреперват от облегчение, но все още не можеше да отстъпи. Някой друг. Погледът й обходи всеки олимпиец. Някой друг иска ли да се бие с мен? Всички сведоха погледи. Хубаво. Сега разкарайте оная грамаданска, противна сепия или ще я пратя, заедно с един от вас, в Тартар, ей така, защото мога. Хелън се взря в Аполон по-продължително от необходимото, просто за да му покаже кой щеше да се присъедини към Кракена в Тартар, ако се стигнеше до това. Очите на Посейдон се забиха като свредели в нейните от отсрещната страна на кръга. Голите му гърди се издуваха от гневното му дишане. Тя срещна погледа му, без да трепне. Тя държеше всички карти. Той не можеше дори да я прокълне и, изглежда, го знаеше. След няколко напрегнати мига той вдигна рука, съсредоточи се и кракенът започна да отстъпва. Разнесоха се странни тръбни звуци и останалата част от неговата армия от морски създания се отдръпна, плъзгайки се или подтичвайки към водата. Една вечност е дълго време, Хелън, предупреди я Посейдон, докато армията му се изтегляше. Присви очи към нея, ще ви виждаме. А ние ще ви наблюдаваме, предупреди Хелън, като посочи към своята група потомци. Освен ако не хвърляше в Тартар всички богове, Хелън не можеше да им попречи да бродят по земята. Всичко, което тя и семейството й можеха да направят, бе да се погрижат олимпийците да не вредят на никого. Размени поглед с Хектор и видя тревогата си отразена там. Потомците може и да бяха спечелили войната, но това не означаваше, че заплахата си е отишла. Посейдон се обърна и заслиза към вълните, изчезвайки под тях. Докато останалите олимпийци се разпръсваха, някой, с изражение на горчивина, други, с уважение, Афродита излезе напред и взе двете ръце на Хелън в своите. Сестро, каза тя, целувайки Хелън по бузата, сякаш току-що се бяха срещнали за обяд. Хелън се засмя, клатайки глава. Афродита винаги бе мразила войните и имаше склонността изобщо да пренебрегва факта, че се случваха. Елате ми на гости скоро. Двамата с Лукас. Ще ти съобщя къде ще се установя, но мисля да е в Кипър за зимата. Ще се видим скоро, обеща Хелън, засмя се и поклати глава. Макар че Афродита беше причинила на Хелън толкова неприятности, колкото и Зевс, нямаше начин Хелън да й остане ядосана задълго. Както и с Клеър, каквото и да направеше Афродита, Хелън знаеше, че в крайна сметка ще й прости след най-много 5 секунди. Афродита се дръпна назад и погали Хелън по бузата. Това прекрасно лице, промърмори тя, преди да отлети в ореол от златна светлина. Хелън се обърна да погледне към тълпата, събрана зад нея, и видя първо баща си. Кейт и Ноел крепяха Джери помежду си. Той изглеждаше блед и слаб, но успяваше да стои прав почти без помощ. Татко! Възкликна Хелън, изненадана. Здрасти, Лен, той й помаха вяло, с смутено и несигурно изражение, и малко изплашен от нея. Сега ще ми се сърдиш ли? Попита тя, ужасявайки се от това. Не, отвърна той моментално. По-добре не дай, тя го прегърна. Трябваше му секунда, преди да се отпусне в прегръдката и да отвърне, но когато го направи, тя разбра, че нещата между двамата ще се наредят, само да си дадат малко време. След като тя и баща й се разделиха, последва бъркотия от поздравления и прегръдки от всички, с изключение на Лукас. Тя се огледа наоколо, търсейки го с поглед. Видя Хектор да нарежда на хората да се захващат за работа, заръчвайки им да развалят лагера и да отведат замаяните просто смъртни далече от множеството причудливи тела по брега, преди да се съвземат от влиянието на хипноз. Видя Палас и Дайдал да се опитват да обяснят нещо на Кастор, който ги слушаше с каменно мълчание. Видя как Джейсън и Ариадна бързат да помогнат на колкото можеха повече от най-сериозно ранените. Видя дори Орион и Касандра. Бяха се откъснали от групата и си говореха тихичко. Но Лукас го нямаше никакъв. Хелън се завъртя в кръг, сърцето й се сви, докато го търсеше. Намери го на няколко крачки зад себе си, чакащ я търпеливо да го открие. Мой ред. Попита той с лека усмивка. Хелън кимна, мислейки си колко странно е, че той и Посейдон си приличат като две капки вода, но от Посейдон я полазваха тръпки, докато Лукас я караше да усеща приятен гъдел. Мисля, че е наш ред, тя пристъпи в обятията му. Най-накрая, промълви той я целуна без вина или срам, или каквато и да било тревога какво означаваше това за бъдещето. Целуна я на открито,
пред всички и поне веднъж нямаше нищо за криене и никаква причина някой от тях да спре. Сякаш се целуваха за първи път. Епилог. Пейтриът спечелиха и бащата на Хелън беше в страхотно настроение през цялата вечер. Кейт накара Лукас и Хелън да ядат твърде много на вечеря, настоявайки, че тъй като до Коледа остават само 3 дни, така или иначе няма смисъл от опити да се хранят здравословно, докато не мине Нова година. Кейт още не се беше нанесла официално, но беше там почти всеки ден. Джери и Кейт чакаха да мине сватбата през май, за да заживеят официално заедно. За Хелън това беше съвършената за неделя вечер вечеря с гаджето, каквато си мислеше, че никога няма да има. Дори бяха поспорили за политика. Останаха будни до късно, като просто се мотаеха. Нямаха училище на другата сутрин, не защото гимназията още търпеше основен ремонт, което наистина беше така, а защото бяха в зимна ваканция. Въпреки факта, че гимназията бе полусрутена, учениците караха обичайните си занятия, като се промъкваха по край от ломките и седяха с якета в студените като фризери класни стаи, без да пропускат твърде много дни, защото китоловците са си такива, упорити. Клубът по драма дори беше започнал да репетира отново сън в лятна нощ, макар че трябваше да го правят при минусови температури и на съвсем ненавяващия летни мисли паркинг, защото училищният салон вече не съществуваше. Шоуто трябваше да продължи. Хърди щеше да се гордее. Все още цареше объркване относно това какво точно се бе случило. През изминалия месец и половина всички на Нантъкет обикаляха наоколо, чешейки се замислено по главите заради приливната вълна, която беше подкопала брега, убила 12 души, извадили лош късмет и ранила много повече, толкова скоро след безредиците на Хелоуин. Това беше единствената тема за разговор в новинарския магазин и в кейковете на Кейт. Всеки път, щом някой клиент попиташе Хелън какво си спомня за онзи ден, тя казваше, че била твърде навътре на континенталната част на острова, за да види наистина вълната и че се радвала заради това. После забързано тръгваше да им донесе още кафе. Някои хора помнеха Кракена, но биваха бавно убеждавани да забравят така наречените си халюцинации. Когато някой започнеше воинствено да настоява какво е видял, семейство Делос се погрижваха Анди да се срещне с въпросните хора за малък разговор. Силите и като сирена вършеха добра работа, когато ставаше въпрос да се погрижат никой да не се паникьоса и да разкаже някаква история на репортерите, които бяха започнали да се мотаят из Нантъкет. Хелън беше натоварила Хипнос с задачата да помогне с възстановяването на най-тежките случаи, да ги хипнотизира и да ги накара да си спомнят отново цялото събитие като нещо друго. При повечето се получи, но винаги щеше да има истории за гигантската сепия, която бе нападнала остров Нантъкет. Родил се беше нов мит и Хелън се питаше дали именно така се бяха зародили повечето. Подобно на Хипнос, другите дребни божества нямаха търпение да спечелят доверието на Хелън. Бяха направили погрешен залог, вземайки страната на Олимп, и сега правеха всичко, каквото поискаше от тях, за да й се реваншират, започвайки с разчистването на бъркотията, която битката беше оставила след себе си, и спомагането в скалъпване на правдоподобна лъжа за приливната вълна. Хелън не можеше да върне живота на онези 12 души, просто се радваше, че жертвите сред простосмъртните са толкова малко. Потомците не бяха имали такъв късмет. Всяка династия бе претърпяла жестоки загуби, но главно тиванската. Сега Кастор беше нейн глава и на лице бяха мнозина поддръжници, които шушукаха, че винаги е трябвало да бъде такъв, независимо кой от братята Делос е роден пръв. Дайдал някак беше успял да се измъкне с приказки от събарянето си от власт. Беше произнесъл страхотна реч, беше се съгласил да подели предводителството с Орион и неговата династия му беше простила. Всички династии щяха да се възстановят, както и армията от създанията на Посейдон, за нещастие. Хелън знаеше, че някой ден потомците щяха отново да са принудени да се справят с тази заплаха. Посейдон и другите олимпийци не можеха да прокълнат приятелите и семейството й, но все още можеха да намерят начини да действат против тях. На потомците щеше да им се наложи винаги да са готови за това. Точно както тя трябваше да е готова да изпълни в замяна онези 3 задачи, които обеща на Хеката. Надяваше се Титанката да не поиска да извърши нещо неморално. Но дори и да го направеше, някой ден Хеката щеше да си поиска дължимото и Хелън щеше да е принудена да плати, независимо какво се искаше от нея.
Тя не се тревожеше толкова от собствения си дълг, колкото от този на Лукас. И двамата болезнено си даваха сметка за факта, че Лукас все още може всеки момент да бъде призован да служи в подземния свят. Беше настоял Хелън да остане на земята, докато той отиде в царството на Хадес, което тя смяташе за нелепа идея. Това беше недовършен спор, но Хелън бе почти сигурна, че ще спечели. Нямаше начин някога да живее отново без него, а знаеше, че и той не може да живее без нея. Смяташе, че след още 1-2 столетия той ще отстъпи. За разлика от мирмидонците, бяха останали само трима, за което Хелън беше признателна. Знаеше, че ще я преследват вечно, винаги търсейки начин да се отърват от нея. Хектор беше над семейството като ястреб и беше на щрек за мирмидонците. Хелън изпитваше тайното подозрение, че така му харесва. Той винаги беше най-щастлив, когато близо до него имаше някой, нуждаещ се от закрила. Единствената, която Хектор не можа да спаси, беше Ариадна. Тя бе съкрушена заради мати и започваше да се отдръпва от семейството. Хелън минаваше да я види всеки ден, но знаеше, че няма решение. Ариадна щеше винаги да тъгува за него. Това бе общото между нея и Хелън. Отношенията между Лукас и Орион още бяха малко поразклатени, въпреки факта, че Орион не правеше кой знае какво, освен да държи ръката на Касандра. Хелън знаеше от опит, че Орион ще чака толкова дълго, колкото трябва Касандра да е готова за нещо повече, но Лукас още държеше под око положението. Хелън предполагаше, че един голям брат винаги си е голям брат, особено когато онзи, който следваше малката му сестра като кученце, е истински Адонис, като Орион. В крайна сметка Лукас щеше да се съвземе. Касандра и Орион бяха пълна противоположност в много отношения, но очевидно се обожаваха взаимно все повече и повече с всеки изминал ден. Хелън не можеше да се сети за двама души, които заслужаваха щастие повече от тях. Освен може би Дафна. Знаеше, че Дафна бе направила някои ужасни неща, повечето от тях, на дъщеря си, но Хелън не изпитваше гняв, когато мислеше за нея. Изпитваше тъга. Истински се надяваше Хадес да изпълни желанието на майка и да я събере отново с Аякс в Елисейските полета. Беше си го спечелила, в крайна сметка. Накрая майката, която Хелън смяташе за проклета вещица, се беше оказала истинска героиня. Последен от списъка с безконечните тревоги на Хелън беше Зевс. Все още можеше да го почувства във все свят, когато насочеше натам концентрацията си, което правеше по няколко пъти на ден, просто за да се увери. Все свят. Загубата му още и причиняваше безумна болка. Беше сварила Зевс неподготвен, когато го измами, но не си правеше илюзии какво щеше да стане, ако се опиташе да се върне във все свят. Зевс щеше да е готов за нея и щеше да я изпрати в Тартар, преди да е направила и три крачки. Това не й пречеше да си мечтае за все свят всяка нощ. Затвореше ли очи, усещаше уханието на дивите цветя и чуваше вятъра. Хелън, прошепна Лукас, събуждайки я. Главата й беше в скута му, а ръката му я галеше по косата. Трябва да вървя. Тя се надигна да седне на канапето и кимна, като разтриваше челото си и се опитваше да пропъди съня. Лукас присви очи, гледайки я изучаващо. Добре ли си? Попита нежно. Пак ли все свят? Винаги, призна тя, загледана надолу към ръцете си. Хелън, идвай горе, веднага. Провикна се нетърпеливо баща и надолу. Време е Лукас да си върви у дома. Хелън и Лукас се ухилиха един на друг и се изправиха. И двамата смятаха, че е възхитително, когато Джери почне да се държи твърде покровителствено. Връщам се веднага, прошепна Лукас в ухото й, като допря леко устни до чувствителната кожа на челюстта й, преди бързо да се отдръпне. Обади се, прошепна Хелън, когато той тръгна към вратата. Лека нощ, господин Хамилтън, провикна се Лукас към горния етаж, докато си тръгваше. Лека нощ, Лукас, отвърна Джери сприхаво. Около час по-късно Хелън чу потропване по прозореца, който господин Танис най-сетне беше поправил, и забърза да го отвори. Лукас влетя безмълвно в спалнята й, посипан с сняг. Тя започна да го целува още преди да е успял да се приземи, като насочи безтегловното му тяло към леглото си и го дръпна върху себе си. «Почакай за секунда», каза Лукас с топла усмивка. Вдигна опакован подарък и го връчи. «Не можех да чакам до Коледа».
Тя смъкна опаковката възможно най-тихо, докато и двамата се ослушваха за звука от събуждането на баща й и намери рамкирана снимка на едно единствено бяло цвете. Когато погледна по-внимателно, видя, че всъщност беше изсушено диво цвете, притиснато и поставено зад стъкло. Сълзи изпълниха очите й. Това беше единственото нещо от нейния свят, което съществуваше в този, единственото, което имаше за спомен от всесвят. Благодаря ти, прошепна Хелън, притискайки рамката към гърдите си. Лукас кимна, избърсвайки сълзите й. Измъкна картината от ръцете и я постави на масичката до леглото й, преди да се изправи. Къде ти е банският костюм? Попита той, като потриваше развълнувано ръце. Защо? Отвърна Хелън, объркана. Навън беше минус 6 градуса. И валеше сняг. Тя беше безсмъртна, а не луда. Защото ще ти трябва, когато стигнем в Пуерто-Рико. Ще е тъмно още няколко часа, но можем да поплуваме, да наблюдаваме изгрева и да се върнем преди баща ти да се събуди. Хелън скочи от леглото и се втурна към дрешника си. Измъкна червен бански костюм на точки и го развява въздуха като знаме, преди да грабне палтото си и да натъпче банския в джоба. Ще живеем всеки ден така, сякаш е последният ни ден заедно на земята, каза тя, започвайки изпълнението на новия им девиз, като изскочи навън през прозореца. Цяла вечност, ако може да ни се размине, довърши Лукас и радостно я последва. Благодарности, това е трудно. Нужно е истинско малко чудо, за да изведеш на бял свят една трилогия и има много хора, които сериозно се постараха да направят така, че това чудо да се случи за мен. Сигурно ще забравя поне половината от тях. Двама души, които не мога да забравя, главно защото ми звънят, пращат смс и имейли и кажи речи на всеки 10 минути, са моята невероятна агентка, Моли Глик, и безстрашният ми менеджер, Рейчел Милър. Те бяха мои гидове, мои поддръжници и мои защитници по всяка стъпка от пътя, и съм благословена да ги имам в живота си. Стефан Ябо, Рейчел Хеч и Катлин Хамблин бяха екипът, към който се обръщах за всички непознати и объркващи неща, и нямам думи да изкажа благодарността си за тяхната опитност и подкрепа. Хедър Тот, моят юридически съветник, доказа безкрайното си търпение, като отговаряше на тъпите ми въпроси и следеше бурния ми живот. Моята проявяваща безкрайно разбиране редакторка, Барбара Лалики, и нейната асистентка Нинджа, Алиша Мил, ми помогнаха както да оформя историята си, така и да я преведа през заплетените пътища на книгоиздателския свят. Искрени благодарности на двете. Искам да предам много любов на първите си читатели и колеги писатели от Eleven Seas, Amy Plum и Tara Hudson, за насърчението и подкрепата им. Изминалите 2 години бяха истинско пътешествие и за мен беше истинска радост да го споделя с тях. Приятелите и семейството ми вече си го знаят, но, просто за всеки случай, искам да им изпратя обичта си. И последно, искам да благодаря на съпруга си. Много просто, без него нямаше да има трилогия Любов под гибелна звезда.